Добро утро! Денят започва, часът е 6. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков ще ви кажем всичко важно и любопитно по света и у нас. Важното за вас очакваме като коментари на нашата Facebook страница. Там днес ви питаме, има ли поскъпване на основните хранителни стоки според вас. Какво е вашето мнение, а какво говорят числата с коментар малко по-късно в нашето студио. И още един важен въпрос, който си задават феновете на ЦСКА. Какво следва от тук нататък, след като Гриша Ганчев се отегля? Изпълнителният директор на ЦСКА Пламен Марков ще бъде мой гост след 8. Какво още ще видите днес, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините. Ще ни ги каже Юлия. Добро утро. Добро утро и от мен. За съжаление, днес ще отбележим плавния ръст, който наблюдаваме на заразените с COVID-19. И за да сме конкретни, 12 на 100 са новите случаи спрямо изследваните за изминалото денонощие. Това отчита статистиката в нашата страна. Междувременно пък от Световната здравна организация съобщиха, че за последната седмица броят на заразените с COVID е намалял с 16 на 100 и за това ще обясним подробно. И не на последно място, днес е последния ден, в който партиите и коалициите могат да се регистрират в Централната избирателна комисия за предстоящия парламентарен вот и да припомним, че от големите партии до сега единствено ГЕРБ не са го направили. И в този контекст на новините ще проследим сюжетите в нашето предаване, защото РЗИ-тата в отделните градове започват и да затягат мерките. Имам предвид с имунизацията, да откриват и нови кабинети. Започват и проверки в Благоевград заради сигнали за това, че полицаи са си вдигнали среднощен купон. Дали това е така? Малко по-късно в предаването. А за ваксините, вакцинацията, Богдан Кирилов, изпълнителният директор на Изпълнителната агенция по лекарствата, също ще бъде днес наш гост в студиото. Какво в спорта ще коментираме? Нека да дадем първо думата на времето. Добре. Павлета, кажи. Какво за времето да ви кажа, освен добрата новина, че идва краят на така наречените ледени дни. Макар че и тази сутрин навън е доста мразовито, особено при нас в Югозападна България, където в 5 области отново има обявен жълт код за доста ниски сутрешни температури. След обед обаче започва така дългоочакваното затопляне. От югозапад ще се пренася по-топъл въздух, температурите ще се повишават, топло време и към почивните дни. Най-слънчево ще бъде в събота, но още интересни и важни новини, свързани с времето, веднага след първата новинарска емисия. Да дадем думата на спорта. На спорта. Нали, да прехвърлим. В спорта какво ще си говорим? Разбира се, ще отидем на Ноукамп, за да видим изграването на една рок-звезда. Става дума за Килиан Мбапе, който за първи път в своята кариера гостува на Ноукамп и вкара хетрик срещу Барселона, засенчи Лионел Меси. Може би вчера видяхме как изгрява голямата звезда на световния футбол, въпреки че тя изгря преди 5 години близо в лицето на Килиан Мбапе, но може би той в този матч даде заявка, че ще бъде следващия носител на златната топка след Кристиано и Меси. Големия хегемон, така да го наречем. Ще има още сюжети в предаването ни днес, така започваме. Вижте сега новините, след това и по света и у нас какво е важното с Юлия Наева. След трагичния инцидент с 16-годишното момче. Наживо, къде са пропуските и кой носи отговорност за незаконните павилиони? В студиото бившият градски прокурор на София Николай Кокинов за разследването на случая. След поредната пратка ваксини, кога ще започне масовата имунизация и кой ще я извършва? Гост – директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Кризата и потреблението. Как се отразява на цените и има ли поскъпване на основните хранителни продукти? Гриша Ганчев напуска ЦСКА. Акциите на отбора се подаряват. А сега на къде? Отговаря изпълнителният директор на червените Пламен Марков. Толкова за сега, за времето. Отново към по-важните теми от вчерашния ден, Хриси. Павлета, ще продължим и днес да разплитаме или поне да задаваме въпросите за онзи инцидент, при който загина 16-годишното момче, защото казусите, оказва се, са доста.
Част от павилионите до мястото, където в неделя загина токов удар момчето, се оказаха незаконни, а други без проекти за електрозахранване. Нещо повече. От 2018 година столичната община е знаела за това, но не е успяла да ги премахне. Проверката на столична община установява, че при два от обектите в двора на болница Свети Мариовски не са установени документи за поставянето и въвеждането им в експлоатация. В същото време има сключени договори от ръководството на лечебното заведение през 2016 за начина на захранване на двата обекта с електричество. Липсват проекти и разрешения, като те са изцяло незаконни. Оголеният кабел, който вероятно е причинил инцидента, захранва именно тях. Отговорни във всички случаи има, защото преминаването на този кабел, на този проводник е свързано с спазването на редица законови и подзаконови нормативни актове. Така че няма да има човек, който да не е отговорен в цялата тази система от закони и подзаконови нормативи. Екипът ни потърси за коментар варненската фирма Деня 2016, която стопанисва един от павилионите в болницата. Захранвал се сток от кабела убиец. Справка в търговския регистър показва, че дружеството е собственост на Иван Иванов. Първоначално фирмата е била със седалище в София. През 2019 е прехвърлена във Варна. Наш екип не успя да се свърже със собственика. Не открихме никого и на адреса на търговското дружество, който се намира в жилищна кооперация в центъра на града. Живеещи в хода не бяха чували името на фирмата. Проблемите обаче не свършват само с търговските обекти в болницата, откъдето отказват коментар, докато не приключи разследването. Нарушения има и при трите обекта на тротуара, свързани с разрешенията за поставяне, издадени от район Триадица. Открито е несъответствие с одобрените схеми. Освен груби административни нарушения, откриваме на място и технически грешки. Експертите са категорични, че кабели, поставени по този начин, са изключително опасни и са предпоставка за много сериозен инцидент. На място прави оглед с електроинженер. Според професор Иван Миленов, нарушението на стандартите за безопасност се вижда с просто око. Подобен захранващ кабел трябва да бъде в изолационна тръба под земята, но не и захванат по този начин със свински опашки към метална ограда, която освен че е проводник, се намира и на оживено място. Сравнихме мястото преди и сега. Има разлика. През 2012 опасният кабел го няма. Вижда се ясно от снимки в Google. Нормален човек не може да направи такова изпълнение. Този, който го е накрая включвал да си позволи такова нещо, е човек, който няма представа от това какво може да се случи. Докато снимаме, получаваме и друг сигнал от случайен минувач. Ето от другата страна, там дето има гюнер или какво е, един кабел виси на дървото. Намираме кабела на няколко метра от опасната шахта, оплетен в дърво. Според електроинженери, клоните трябва да бъдат подрязани и да има отстояние, иначе вятърът ускорява износването на изолацията. Опасното е, че обекти такива в нашата страна има много. Нали, някои от захранвените ги водят временно, те остават много дълго време. Явява се и нормативна празнота в случая между един участък от точката на захранване до самия обект, за който един вид никой не може да поеме сега отговорност или не иска. Категорично изпълнението на един проект, свързан с енергийно захранване на търговски обект, си има строги изисквания и правила. В края на краищата това не е някакъв случайен кабел. По заповед на градския прокурор на София е сформиран екип от следователи, които разследват смъртта на 16-годишното момче. Иззети са записи от охранителните камери в района, които трябва да дадат допълнителна яснота по случая. Направен е и оглед на място от експерти в електрозахранването. Трагичният случай с загиналото дете след токов удар в София стана повод за коментар от енергийния министър и депутатите от парламентарната комисия. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов отхвърли причината за инцидента да е протекал ток по металната рамка на шахтата. Аз съм електроинженер и на мен ми звучи доста нелепо метална рамка, която е върху земята, да удари по някакъв начин, да порази по някакъв начин човек, който стъпва върху нея. Това просто противоречи на законите на електротехниката. Вероятно има нещо друго. Нека да получим по-пълна информация. Според Таско Арменков от БСП, въпросът за отговорността е ясен, след като през 2016 болницата е сключила договор за изграждане на два павилиона, които обаче в последствие не били узаконени. 2018 година тогавашният кмет
започва процедура за принудителното им отстраняване, защото няма документация, с която те да са въведени в експлоатация. Въпросът е защо от 2021 година се случва този инцидент и защо от 2018 до 2021 година тези павилиони не са разрушени. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова е убедена, че трябва да се обърне допълнително внимание на такъв тип инфраструктура. Нека да изчакаме съответните компетентни органи да приключат с проверките и тогава ще обмисляме и може би някакви следващи стъпки, свързани с тази инфраструктура, защото виждате до какъв сериозен инцидент и до каква трагедия всъщност доведе това нещо. И министърът и депутатите изказаха съболезнование на семейството на загиналото момче. И още примери. Собственик на тир паркинг в района на Килифарево сигнализира за опасно място, през което преминава необезопасен електрически кабел. Опасният електрически кабел минава през водосток точно пред входа на тир паркинга. Собственикът разбрал за проблема преди 3 години и от тогава до днес е подал няколко жалби до електроразпределителното дружество Енергопро и други отговорни институции, но без резултат. Два пъти се къса този кабел, като минат камионите, ви го виждате, и кабела гърми. Ако мине един камион да го натисне или една лека кола, и веднага ще гърмне кабела. И ще офъзи някъде, но който е наблизо, ще го удари ток. Лично аз не знам кога са го прекарали. Експерт провери на място има ли ток в момента. 239 волта на първа фаза. В момента електромера е под захранване. Кажете, това застрашава ли наистина, ако кабела се оголи, живота и здравето на хората? Появява се крачково напрежение, може да уби всеки човек при такъв скъсан кабел. Росен Папазов твърди, че кабел е прекаран незаконно от собственика на съседно заведение. Недократно са изправени уведомителни писма, предписания към собственика, който захранващия кабел влиза в неговия имот, за това, че това кабелно трасе е незаконно. Ние сме притеснени съответно и за на база тези опасения ние сме издали тези предписания, уведомителни писма, за да това кабелно трасе да бъде премахнато, защото това е незаконно. Този въпрос, който е изключително тревожен. Също в срока на законовия срок, който имаме да свършим работа по жалбата, ще бъде взето отношение. След сигнала на посвета и у нас днес в писмено становище от енергоразпределително дружество Север заявиха, че когато става въпрос за съоръжения, които са след границата на собствено на дружеството, то няма правомощие и не носи отговорност за поддръжка. Въпреки това, ще направят проверка по случая. И останалите теми, пратка с рекордно количество хероин беше заловена на пристанище Варна Запад. По първоначални данни, наркотикът е с висока честота и пазарна стойност до 36 милиона лева. Пакетите са били укрити в роки с покривна изолация. Според разследващите, България била само част от пътя на наркотика, а не крайната му дестинация. В четирите контейнера били натоварени 400 рола битумна изолация. Първоначалната проверка не показала отклонения в теглото на товара, но при отварянето митничарите установили, че част от ролките нямат обозначение на производителя като останалите. Открити са 71 ролки с тайници, а в тях укрити 487 пакета с хероин. Откриването има прецедент за страната ни. Това най-голямото количество в контейнера е. Най-голямо на море. Това е първото количество хероин, което ние успяваме да открием и заловим на морска граница, в смисъл пристигнало по море с контейнери. Агенция Митници няма други такива регистрирани случаи. Разследването установява, че получателят е българска фирма, регистрирана в Шумен, но с офис и адрес за получаване на пратката в Търговище и без активна дейност към момента. Освен 35-годишния собственик на фирмата, е задържан и още един мъж, митничар на 45 години. Установява се нелогичен интерес от страна на митнически служител от митническо бюро Търговище. Естествено, това, въпреки че е неприятна част от целия случай, не значи, че колегите не са си свършили работите. Собственикът на фирмата и митническия служител са задържани за 72 часа. Предвиденото наказание за това престъпление е лишаване от свобода от 10 до 15 години и глоба от 100 000 до 200 000 лева. Според разследващите, България е била само част от пътя на наркотика, а не крайната му дестинация. Така че нашата работа продължава по установяване на дестинацията, начините на транспортиране и всички останали факти, които касаят този случай. Само преди две седмици пратка с хероин от Турция беше задържана в София. Оказа се, че е предназначена за Съединените щати.
COVID-епидемията у нас се разраства. В червено светнаха отново Пловдивска и Софийска област. Така на практика в половин България заразените вече са на над 120 на 100 000 души. В 6 области инфектираните са повече от 200 на 100 000 души. Сред тях е и София град. От здравните инспекции смятат, че на този етап обаче не е необходимо затягане на мерките в столицата. В Кюстендилска област заразените с коронавирус вече са над 400 на 100 000 души. Медицинските специалисти казаха, че има едно плато на заболяемост. Следиме епидемичната обстановка. Натискът върху болницата в града се увеличил през последните две седмици. По-тежките случаи се приемат в болницата и се запълни отделението от една седмица. Недостиг на легла няма. В областта носенето на маски е задължително и на открито. Въпреки ръста на заразените, в Бургаска област решиха да не затягат мерките. Ще засилят контрола в големите търговски вериги и ще дезинфекцират по-често. Разкрити са и допълнителни легла в COVID-отделенията. В София заразените с коронавирус вече също са над 200 на 100 000 души. Епидемията следва своя естествен ход. На този етап не можем да говорим за някакъв грандиозен ръст. Лечебните заведения отчитат плавен ръст на новоприетите пациенти с COVID-19. Миналата седмица по това време във вторник имахме 11 пациента. В момента имаме 17 и един приемам. Имаме свободни легла. За 24 часа може да се върнем на стария режим на работа, който бяхме ноември. В столичните болници са настанени над 800 пациенти. Свободните легла са близо 1500. От столичната община и областната управа на София не ни отговориха дали обсъждат затягане на мерките. Мисля, че мерките, които са разпоредени, са достатъчни. Вероятно, след още известен период от време, в зависимост от нивото на заболеваността, на нивото на заболелите, ще се обсъди и за територията на град София. В четвъртък за две седмици в класните стаи трябва да се върнат учениците от 5, 10 и 11 клас. Затягане на мерките ще се обсъжда, когато заразените надхвърлят 200 на 100 000 души в цялата страна. Европейската комисия ще обяви началото на програма за изучаване на мутациите на новия коронавирус. Ето още по темата. Инжекцията на Johnson & Johnson, която чака европейско одобрение, има ефективност от 66%, показват глобални тестове срещу множество варианти на COVID-19. Конкурентните ваксини са с по-висока степен на защита, но препаратът на Johnson & Johnson ще позволи ускоряване на доставките и улесняване на вакцинационните кампании. Препаратът се прилага в една доза и не изисква транспортиране в замразено състояние. 27-те се борят с забавяне на доставките и недостиг на ваксини при трите най-важни препарата, разрешени в общността – на Pfizer, на Moderna и на AstraZeneca. Сърбия, която използва инжекции на Китай и Русия, изпреварва Евросъюза по темпове на вакцинация. Унгария първа в Евросъюза получи китайската ваксина на Sinopharm. Будапешт е поръчала общо 5 милиона дози, заедно с руската инжекция Sputnik V, която също прилага първа в общността, се надява значително да ускори вакцинационната си програма. Въпреки несигурността на доставките на европейски ваксини, със сигурност мога да кажа, че до края на май ние унгарците ще можем да вакцинираме 3,5 милиона души повече, отколкото страна еврочленка с сходни размери, която разчита само на западни ваксини. Здравните власти в Гърция отложиха всички вакцинации в широкия регион на Атина Атика заради рекордни снеговалежи. Съд в Нидерландия нареди правителството незабавно да отмени наложения на 23 януари вечерен час заради пандемията. Мотивът е липса на законова база. Мярката е първа по рода си в страната след Втората световна война и предизвика бунтове. Минусовите температури и вятърът не изплашиха петима ентусиасти, които смело се пуснаха с каяци от Русе по течението на река Дунав към Тутракан. За тях плаването по реката удоволствие и екстремните обстоятелства са само допълнение към прекрасното изживяване. Групата е от четирима мъже и една жена, но тя не им отстъпва, когато трябва да се гребе в лодката. Флейтистът от симфоничния оркестър на Българското национално радио Явор Желев се е прибрал в Русе, само за да направи този екстремен маршрут. Аз съм маняк и до сега само в лятото съм се пускал, баш в такава зима не съм. И ми беше много интересно, то пък днеска не е толкова студено, колкото ми се искаше да бъде. А всъщност в 9 сутринта термометрите показват едва минус 7 градуса. На фона на предупрежденията за опасно ниски температури, ентусиазмът на каякарите изглежда по-скоро екстремно предизвикателство. Но те си имат и други причини да харесват лодките. Това, което се вижда от реката, е различно от това, което можеш да наблюдаваш от брега. За разлика, примерно, от моторни лодки или от скутери това,
Това е един тих превоз. Ако има някаква птичка, пее, това се чува. Има определени птици, които те допускат на тяхната си дистанция. Те си знаят 20 метра. Ти наближаваш към тях, те си поддържат 20 метра. И макар да са тръгнали на разходка, са взели всички мерки да пътуват безопасно. Първото и най-важно правило, което да спазва, е да има спасителна жилетка, да е облечен с ръкавички, шапчица. Ще минем по канала, където няма движение на корабите. По-близо до брега, защото все пак е студено. Ако се случи нещо, ще да сме близо да излезем. Дунава трябва да се уважава. Той е велика река и който подходи с снисхождение и с чувство на превъзходство, винаги ще сбърка. В този воден поход каякарите ще изминат около 60 км по Дунав, от Русе до Тутракан, но вече планират и по-дълги маршрути, само да се стопли времето. Във Висшето военноморско училище във Варна обучават курсанти и студенти по киберсигурност. Упражненията се провеждат в новия модерен център по кибероперации, който беше открит в учебното заведение. Основна цел е да се подготвят добри специалисти в областта на киберзащитата, които да работят за националната сигурност и да осигуряват протекция на военните структури в българската армия от кибератаки. До момента в центъра са инвестирани 1 милион и 500 хиляди лева, отпуснати от Министерството на отбраната. Центърът по кибероперации разполага с 4 многофункционални компютърни лаборатории. Едновременно могат да се обучават 52 души. В тези 4 кабинета, които когато не се използват за учебни цели, се използват за компютърни подпомагани учения, те биха могли да бъдат преконфигурирани. В едната зона да работи червеният отбор, а в другата зона да работи синият отбор. Това са общо приети термини в областта на киберсигурността, където червеният отбор е атакуващият, а синият отбраняващият се. И те взаимно провеждат атаки, отстраняват атаките и изпълняват заданията, включени в учението. В края на всяко киберучение се правят анализи на грешките на отборите, за да могат те да повишат своите знания и умения за киберотбраната. Когато се примахнат и трите стени между четиритях кабинета, де-факто тази конфигурация, която наблюдавате тук, максимално се доближава до реален Security Operation Center. Този център би могъл да се използва като резервен център по кибероперации в Министерството на отбраната и не само. Тези курсанти са сред първите, които ще се обучават в новата модерна база на Военноморското училище. Уважаеми колеги, започваме днешната лекция. Както знаете, голяма част от информацията в съвременното общество преминава през интернет, което я прави доста привлекателна и необходима за хора с не толкова добри намерения. На картата до нас виждате в реално време как се провеждат кибератаки от различни точки на света. Вашата основна цел е да предотвратите тези атаки, за да можете да съхраните необходимата информация и да опазите структурата, в която работите. Самия център дава възможност за реализация. Техниката, която е монтирана, мога да кажа, че е на високо ниво, сигурна е и с удоволствие бих работил с нея, когато знам, че всичко е сигурно. Курсант Габриела Аврамова прави първите си стъпки в обучението по кибероперации. Харесва ми самата специалност, защото опазва сигурността на базите данни и общото отговаря за цялостната сигурност на мрежите. В центъра са оборудвани още лаборатория за изследване и изучаване на компютърен хардуер и специализиран кабинет за работа с класифицирана информация и криптографски средства, използвани в Министерството на отбраната. Предстои високотехнологичната база да бъде свързана с компютърните симулатори в морското училище. За целта ни е необходимо инсталирането на софтуер за симулиране на различни киберинциденти, който тепърва предстои да бъде доставен за нуждите на центъра. След завършване на обучението, курсантите от специалност кибероперации ще започнат работа в съответните звена в българската армия и въоръжените сили, докато студентите ще могат да работят във фирми не само в България, а и в чужбина. Това собствениците на системите да разберат, че техните системи са хакнати, е от порядъка на колко смакът? Средно от порядъка на една месеца е проблема до 3 месеца. Търсенето на специалисти по киберсигурност е все по-голямо заради постоянните хакерски атаки. Дефицитът на кадри в световен мащаб е над 3 милиона души.
Едно от нещата, които ще коментираме в днешното предаване е дали има поскъпване на основните хранителни продукти. Какво говоря числата, малко по-късно с коментар в студиото. Но ето за това и ви питаме днес на нашата фейсбук страница, да ни започва БНТ. Според вас, има ли поскъпване на основните хранителни продукти? Гласувайте, очакваме и вашите въпроси и коментари. След малко и в прегледа на социалните мрежи отново ще погледнем към това. Само след минутка. Време е да погледнем и към социалните мрежи, и към сюжетите, които коментирахте и публикувахте. Отново ви напомням обаче, че деня започва БНТ, вашето място, където може да, освен сигналите, които нашите репортери естествено да проверят и да ни изпращате, може да гласувате на нашата анкета днес. Питаме ви дали според вас са поскъпнали основните хранителни продукти. Другото място, което може и трябва да посетите, ако искате да бъдете добре информирани винаги, е сайта на БНТ. Там извън новинарския, традиционен новинарски поток има и доста любопитни неща, именно с това сега. Добре. Малко по-късно с другото нещо, но пак любопитно. Изригна вулкана Етна. Да, съобщихме го и в новините. Да, това от новинарския поток. И доста интересни кадри се появиха веднага след това в мрежите. Сега ще ви покажем някои от тях. Сателитни снимки. Да, но има и доста други и клипчета. Може би след малко ще успеем да видим и снимките, и клиповете. През 92-а е било предишното по-сериозно изригване на Етна. Но не ни изненадва за първи път. Ами те хората може би не изглеждат там, изненадани там, да, от изригването на вулкана. Се, абсолютно. Но това е, че винаги предизвиква и объркване на въздушен трафик. Абсолютно. Който не е чак толкова сериозен в момента на фона на пандемията. И все пак има такъв и е довел до смущения. Поне за мен едно уникално природно явление. Внушително, погледнете. Да, но може би да го гледаме така на картинка, отдалече, на клипче, отдалече, да. Да. Ами факт. Или на филм. Интересно. Имаш такива филми за изригването на вулкана? Ето и още можем да ви покажем. Да. Активен сега бих вулкан. Помолил Юлето да припомни онзи вулкан от Исландия, ако не се лъжа. Как се казваше? Трудно ми е. Малко по-късно. Ти просто му забрави името, не че не можеш да го кажеш. Ти го казваш перфектно, затова те провокираме. Да. Много такива наистина клипове имаше. Да кажем все пак, наистина, отдавно не се беше случвало това. За сега, поне хората там си знаят и са били подготвени така или иначе за подобно природно бедствие. Това е действащ вулкан, така че не е нещо, което може да изненада местните. Между другото, вчера гледахме в социалните мрежи точно вулкан, но доста по-различен тип беше. Да. Леден тип вулкан. Беше доста по-привлекателен да си по-близо до него. Да. Да, колегите отново ни показват анкетата ни, вече има и коментари. Да, всеки ден по-малко пишат Анасов на въпроса ни има ли поскъпване на основните хранителни продукти. Дава и пример, само че не става дума за хранителни продукти. Не съм убеден дали този пример е най-точният, който дава Атанас Атанасов, свързан с горивата. Не съм убеден дали е. Няма общо с така или иначе с това, за което и по-късно ще говорим, защото тук става дума за друга пазарна логика. Защото горивата държаха една постоянна стойност в тези 10-12 месеца по време на пандемията. Нямаше кой знае какви така качвания, скокове и спадове в цената им. Задържа се. Добре, нека сега ето това исках всъщност и да ви покажа малко по-рано от нашия сайт. Може да прочетете тази интересна история. Става дума за една дубайска принцеса, която
прави опит за бягство от емирствата, бива обаче заловена. Наистина като сюжет от филме, защото успява да избяга с джет в морето, там посреща яхта, уж тръгват, но командо си ги хващат някъде по някакъв бряг. Може е много интересна история, наистина да я прочетете. Между другото, това е поредното дете, което се опитва да избяга от баща си, който е емира на Дубай. Една от дъщерите му, доколкото знаем, също е направила подобен опит за бягство. Една от съпругите му, шестата, ако не ме лъже паметта, също обаче този път успява. С двете си деца бяга в Великобритания. Цялата история е интересна и заради това, защото тя самата успява да се скрие в един от клиповете от баня, както тя казва. Държат я, разказва в едно от видеята, я държат в къща, която тя нарича затвор. Казва, че ето, намирам се във вила, заложник, превърнат в затвор, прозорците са залостени и не мога да изляза навън. Отвън има петима полицаи, вътре в къщата две полицайки. Не мога дори да подишам чист въздух. Наистина, изключителна история. Когато говорим за Дубай, сме свикнали по друг начин и в друг контекст да си мислим. Да, имаше поводи. Да, но в крайна сметка виждате, че има и такива ситуации и сюжети все още, след като в кралското семейство... Между другото, аз бях жените попадал... Жените и правата на жените не се зачитат по никакъв начин. Бях попадал на една тема точно за тлукса в Дубай, че се крие една друга страна. Един много контрастен... Много голям контраст има за бедните хора, които работят в Дубай, които са на практика роби на своите така, работодатели. Не знам доколко е вярно, не съм ходил в Дубай, не съм имал възможност да контактувам с хора, които са малко по-запознати в тази тема, дали е така, дали не е така. Но в крайна сметка ти каза, че не помниш дали шестата му съпруга е избягала, той вероятно и той не помни. Да, не се знае колко са съпруги, но така не, че наистина това е много сериозна тема, що се отнася до правата на жените в арабския свят изобщо. Знаем, че има много проблеми, свързани с това. Ако сега наблюдава... вече към злободневните теми. Ако наблюдава, сега може да си хареса някой от вас да добавя. Седма, осма, ти се опитваш хумористично да погледнеш на нещата. Нещата са доста сериозни в интерес на истината. Някъде по света, в днешно време, все още има жени, които не могат, нямат права, не могат да избират с кого да се омъжват, не могат да избират къде да живеят, къде да пътуват. Това е изключително. Арабския свят. В арабския свят, да. Затова е много сериозен проблем. Квартал Стрелбище, София, Майя Цанева публикува ето тези снимки. Всеки ден ви показваме такива, защото наистина очевидно не на едно и две места се случат. Особено сега прави впечатление, че и след падането на снега, може би защото и вътрешно-кварталните улички не са добре почистени, още повече, може да кажем, се задълбочава този проблем. А тук става дума отново и за изхвърлени битови отпадъци. И сега това са някакви бивши, не знам, може би... обзавеждане някакво. Някой е правил или частичен ремонт, или да си е сменил обзавеждането, очевидно, обаче не се научиха хората как да си хвърлят отпадъците и къде. Не, те много добре знаят, но трябва да платят. А пък не искат и по-добре си го оставят по този начин, според мен. Може и така да е, да. Така че един сигнал, който хубаво, освен да ги публикуваме тези неща в Фейсбук, дано да има някакъв... друг образователен ефект. Жоро Гочев ни изпрати един сигнал на нашата Facebook страница от столичния квартал Люлин 1 е той. Така, колеги, моля само малко по-нагоре, за да може все пак да прочетем и какъв е той като сигнал. Дали е възможно да се направи репортаж относно това, че на паркинга ни няма осветление и канализационните услуги? Писано е до общината, но без резултат, за жалост. Отново става дума за това, че е подаден сигнал, но очевидно, ето и доказателството за това, с камера може да се види, че е по-тъмно, отколкото се очаква да бъде, особено когато и хората са подали такава молба, жалба, не знам. Така че ние също обръщаме внимание. Колеги, докато сме тук обаче, искам и нещо друго много по-приятно да ви покажем. Отново от наши зрители бяха пратени, вчера ги видях едни снимки за това как цветята все пак могат
да оцелеят и в минусовите температури. Малко по-късно, ако може да намерим това, и така и с Павлета можем да коментираме и прогнозите малко по-късно, защото наистина заслужаваха тези снимки да бъдат видяни. Дружба отиваме. Да, към дружба, защото социалните мрежи след фаталния инцидент, при който 16-годишно момче почина на оживена пешеходна пътека, след като беше ударен от токов удар. Социалните мрежи изобилстват наистина от сигнали. Хората непрекъснато публикуват снимки и видеа как са поставени кабели. Това конкретно, както стана ясно вече, е от столичния квартал Дружба. Сами може да се ориентирате от мястото, че е оживено, тъй като наблизо има голям магазин, хранителен магазин. И автора на публикацията Ерик Евтимов пише: после да не се чудим защо има инциденти, реално може човек да пострада, да умре, докато се разхожда по улиците или е отишъл до магазина. Аз искрено се надявам, че няма да видим този инцидент. А въпросният пък ще бъде разследван и искрено се надявам прокуратурата скоро да излезе с становище кой в крайна сметка е виновен за този трагичен случай. Повечето... Защото колко дни вече наред институциите си прехвърлят отговорност. Никой не е виновен никой до момента. До момента, да, не е виновен. Повечето електротехници се обединиха около това, че кабелите трябва да са на видимо място или във въздуха, или в подземята. Тези, според мен, просто не са опънати достатъчно добре. Нали, съответно натрупа доста сняг, при тези ниски температури има и обледеняване, самите кабели започват да стават тежки и съответно да провисват, както виждаме, видяхме по-скоро на предните снимки. Също съм ставала свидетел на подобни кабели, които просто увисват. Поне хубавото в тази ситуация, ако изобщо може да кажем, че има нещо хубаво, е, че започнахме да забелязваме, да подаваме сигнали. Защото ми се струва, че до момента дори да стърчаха от някъде кабели, ние просто ги подминавахме. Да. И ни правеше впечатление. Но пък време наистина институциите е да не си прехвърлят отговорности, да свършат своята работа, за да не се стига до подобни... ние го наричаме инцидент, но това си направо престъпление. И наистина... Само да поясня, че като виждаш, че има кабели с ток или вероятно с нещо, защото може и интернет да минава по тях, ти се предпазваш, стоиш далеч от тях. Но когато не виждаш къде е врагът ти, така образно казано, няма как да се както предпазиш, е в случай, както в случая се е получило. Както е в случая. Добре. Малко по-късно също ще коментираме тази тема с бившия градски прокурор Николай Кокин, който ще бъде мой гост в студиото, за да разберем това, което и ти каза, Юлия. Какво разследване трябва да бъде водено до момента, колко е важно в момента да съберат нужните доказателства, за да се намери и виновник. Да, сега към още нещо от район на Искър. Пейките ще ви покажем, които са в спирко навесите по обновеното Искърско шосе. Така пише Татяна Николова, която е снимала тези въпросни спирки. Поставени са на не повече от 30 см от асфалта, нещо средно между височината на туалетна чиния и клекало, с извинение за ранния час, но сами може вие да се ориентирате. Да. Така или иначе, аз трудно бих си представил как един възрастен човек... Та по-скоро прилича като за някоя от децата в градина, например. Не знам, да. Недоразумение ли е, такава ли е била първоначалната идея. А може би такъв е стандарта, вече ние не знаем. Нямам доста представа. Интересен стандарт. Да. Да погледнем от позитивната гледна точка, поне има пейки където да се седне. Може и да няма, нали? Има и навес. Така че да бъдем те, позитивни. Са щупени навеса. Да бъдем позитивни. Нека да остана така дълго време, така, така, че... да кажем. Още кабели. Аз ви казах, че изобилстват мрежите от такива неща. Напоследък от Айчин Мехмедов, този път обаче снимките и сигнала са от Ловеч. Казва, че се прави това място, което ви показваме след правата, след завод Балкан. Прощавайте. Видял е човека какво стана в центъра на София. Сега не е ясно дали тук минава ток. Но няма значение. Това е много важно да се акцентира върху това. Между другото, има много такива стълбове и в София, които така са занемарени, така да го кажем. Да, да, сега повече започнахме да обръщаме внимание на тези неща, факт. Да, да се надяваме. То това ни остана. Сега и трябва да внимаваме не само къде вървим по шахтите, а и ледените високи, които падат и имаше инциденти такъв в Преди време Центъра ви София, казах, че знаете. Трябва книгите да се даряват, ако има някой книга. Виждаме, че тук не са ни послушали това, което сме казали по телевизията.
Явно не са ни чули. За другите неща могат и да ни чуят, за бокуците и така нататък. Да, ние това искам, на това искахме и сега да акцентираме, Иво, защото и малко по-късно в предаването ще говорим за една инициатива точно за старите книги, които не бива да бъдат изхвърлени, а могат да бъдат дарени. И с тях и средствата, които бъдат събрани, да се закупи храна на бездомни животни. Малко по-късно ще ви обясним и повече за какво става дума, но Николай Падалски точно това така призовава. Да не се изхвърлят книги, моля не правете това, пише той. Оставя си мобилния телефон, за да призове, ако има хора, които искат да нямат нужда вече от книгите си, просто му се обадят. Той ще ги вземе и така, може би ще ги опозотвори много по-добре. Знаем колко много читалища и библиотеки имат нужда от книги. И идва ред на красота, обаче ледена, мразовита красота. Снимката е от 15 февруари от Панчаревското езеро на Иван Падарев, публикувана на Фейсбук страницата на Института по метеорология и хидрология. Показвам ви я, за да унагледя. Тук какво да го унагледявам? Ние всички го изпитахме. Леденото време през изминалите дни, конкретно към температурите тази сутрин. Отново доста, доста ниски температури в Югозападна България. Най-студено към 5 тази сутрин беше в Драгоман минус 14 градуса. Минус 14 забележете и в Пловдив, тъй като през нощта там времето се изясни, беше и тихо, така че много мразовито. Кюстендил минус 13, в столицата минус 12, а в понеделник именно тук в София беше най-студено сутринта с температура близо, много близка до най-ниската температура, въобще измервана на 15 февруари. Така че още за времето веднага след новините, но нещо много интересно. Оправдаха се и прогнозите за сняг в най-южната балканска столица. Така, необичайно е там и доста рядко срещано явление да вали. Сериозно си вали? Абсолютно да вали. След малко ще погледнем и снимки от област Атика, която е в снежен капан и се стигна до транспортен хаос. Отделно на много места в Гърция имаше и проблем с електрозахранването, а в началото на седмицата северната част на Гърция, в Солон включително, имаше снеговалежи, много ниски температури, ветровито време, постепенно с атмосферен фронт. Ето ги снимките. Да, студен такъв. Ето може да видим какво е това е от област Атика, т.е. южната част на Гърция. И това, че заваля сняг и в Гърция. Доста понатрупа. Да. Доста понатрупа, точно така. Днес в южните и източните части на полуострова температура, по-скоро денят ще бъде слънчев. Постепенно започва повишение на температурите на Балканите, но отново те ще останат по-ниски от климатичните норми за края на месец февруари. И сега се пренасяме отново към Обединените арабски емирства, но виждаме Бурдж Халифа, най-високата сграда, която е осветена и с надпис, с който се така отпразнува успешното пристигане на мисията Надежда, Hope, до орбитата на Марс. Сондата стана първият от трите космически кораба, които пристигнаха на червената планета този месец, след като Китай и САЩ също стартираха мисии през юли 2020. Вече Обединените арабски емирства публикуваха и първата снимка на Марс, направена от тяхната сонда Амал. Ето тук съм ви подготвила и малко атмосфера от Марс. Дори можем да чуем и вятъра, предполагам, ако се чува в момента в ефир. Ето как изглежда червената планета. Интересното е, че вече получаваме, благодарение на сондата InSight, данни и за времето на червената планета. Тя подава почти в реално време, получаваме тези данни за минималните и максималните температури, за скорост на вятъра, атмосферно налягане. И нещо интересно, което съобщихме снощи в по света и у нас, а именно, че Европейската космическа агенция за първи път от повече от 10 години набира астронавти. Кандидатстването е онлайн. Ей, сега е момент. Така че, ако стига с тази земя. Имате интерес, може да проверите и да видите какви са изискванията, за да станете астронавт. Да, добре. Ами, Килиан Мбапе е истински космонавт. Или поне това показа на Ноу Камп. Направили са един много интересен колаж с негова снимка. Заместил е Мона Лиза в Лувъра. Напълно логично на фона на това, което направи на Камп Ноу. За футболните фенове това е
логичното, което трябва да се случи в Лувъра. Да погледнем и към спортните новини, предлагам. Добре, нека така да преминем към тях. След трагичния инцидент с 16-годишното момче. Наживо, къде са пропуските и кой носи отговорност за незаконните павилиони? В студиото бившият градски прокурор на София Николай Кокинов за разследването на случая. След поредната пратка ваксини, кога ще започне масовата имунизация и кой ще я извършва? Гост – директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Кризата и потреблението. Как се отразява на цените и има ли поскъпване на основните хранителни продукти? Гриша Ганчев напуска ЦСКА. Акциите на отбора се подаряват. А сега на къде? Отговаря изпълнителният директор на червените Пламен Марков. Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Разбира се и с още сюжети от нашите репортери. Сега обаче към един случай, който стана популярен в социалните мрежи, а именно за това, че полицаи от Благоевград са празнували и са нарушили всъщност противоепидемичните мерки. Вярно ли е това? Малко повече подробности за този случай ще разберем сега от доктор Калоян Калоянов, директор на РЗИ Благоевград. Добро утро, доктор Калоянов. Добро утро! Можете ли да ни кажете малко повече подробности за този случай и кога разбрахте за него? Еми, по повод изнесени... По повод изнесени материали в социалните мрежи и телефонен разговор с заместник директора на областна дирекция на полицията в Благоевград, се констатира, че имало някакво тържество. Имало тържество в заведение в местността Попяна лъка в град Сандански. Нали, колегите от журналисти от друга телевизия дойдоха в регионална здравна инспекция и предоставиха видеозапис, клипове от това тържество. Съответно, изпратих мои служители на проверка на място вчера след обяд, заедно с колеги от Министерство на вътрешните работи, където констатираха въпросния обект заведение за обществено хранене, което в момента не работи. Колко души са се събрали на това тържество? Колко са били и до кога са празнували? Какво са празнували? По думите на колегите от полицията, това са техни колеги от Сандански, част от тях от празнуващите, които са имали някакъв повод и са избрали да празнуват в това заведение, което е, ако се докаже, че наистина това е заведение, а не частен дом или не е обект с обществено предназначение, тези хора са в абсолютно нарушение. Нарушили са заповедите на министъра на здравеопазването за посещение в такива обекти, за струпване на хора в затворени търговски обекти, затворено пространство. И ако се докаже тяхната вина, те ще бъдат глобени всички участници като физически лица. Съответно, собственика на заведението подлежи на санкция и акт като юридическо лице. Доктор Калоянов, извинете, не ви чух, ако отговорихте на този мой въпрос, но колко души, колко полицаи са били на това тържество? Над 15, предполагам. И по думите на колегите от полицията, над 10. Със сигурност над 10. По клипа трудно мога да се ориентирам. А какво обяснение сте получили от тях, ако сте получили вече такова? Все пак става дума за служители на реда, които би трябвало самите те да следят за спазването на правилата, а ги нарушават. Абсолютно. Това е едно, първо, от етична гледна точка не е коректно спрямо другите
граждани на държавата, те са длъжни да спазват самите заповеди на министъра, което мога да кажа също, че имаме огромно съдействие от тяхна страна, съвместни проверки правим по цялата област, в Банско, в Мелник, непрекъснато констатират нарушения. В този случай не сме получили сигнал. По думите на колегите от полицията, това са 4 техни колеги. А кой подал сигнала или как станаха популярни тези клипове и снимки? Някой от самото тържество ли ги направи публични? Да, да. По думите на колегите от полицията, самите празнуващи са снимали видеоклип, са го качили в социалните мрежи. Давате ли своето уверение, че тук случай няма да бъде прикрит и ще има наказание за всички по веригата, които са нарушили противоепидемичните мерки? В момента тече разследване от колегите от полицията. Те искаха съдействие от нас за констатиране на нарушенията. Ние също ще проведем наше разследване и трябва да докажем наистина, че на тази дата в толкова часа са били 10 или 15 човека в заведение с обществено хранение. Ако това се констатира на 100%, ще има санкции за виновните лица. Категорично. Благодаря ви много за това включване в Денят започва. Доктор Калоян Калоянов, директор на РЗИ Благоевград. Сега отиваме към Перник. Там допълнителни имунизационни кабинети ще бъдат разкрити в областта, съобщи директора на регионалната здравна инспекция доктор Александър Златанов. Така, освен в областния център Перник, ваксини срещу коронавирус ще могат да се поставят и на място в останалите по-големи общини в региона. Но още за това ще говорим сега именно с доктор Златанов. Добро утро! Добро утро! Да кажем първо, доктор Златанов, как върви вакцинирането в Перник и областта? По график ли е? Да, строго по график. В момента имаме вакцинирани около 1000 лица, по-скоро 955. Функционират два кабинета за имунизации и бих казал, че така доста добре и прецизно работят и два. Единия се намира в болницата Рахила Ангелова, другия в здравната инспекция. Само искам да кажа, че така много компетентно и прецизно се работи в двата кабинета. В единия ръководещ е епидемиолог доктор Василева, в другия е доктор Матеев. Така че и двамата така вършат много добре работата си и извършват достатъчно и качествени вакцинации, но понеже така разширяваме обхвата, имаме налични вече по-големи количества вакцини. До края на седмицата предвиждаме да отворим още един кабинет в Перник. Това е в диагностично-консултативния център на доктор Михайлов. А в идната седмица още 4 в по-големите населени места. Това са в Трън, Брезник, Земен и Радомир, с оглед да увеличим интензитета и да правим повече вакцинирания на ден, съответно и на по-голяма част от населението. Това означава ли, че вече сте готови и за така наречената масова имунизация на всички онези граждани, които ще искат да си поставят вакцина? Да, точно това ще означава. Защото ние работиме няколко линии, освен това, че откриваме кабинети, сме в постоянна връзка и с лекарския съюз на място, разговори с ръководството на общо практикуващите лекари. Така че поетапно искаме във вакцинацията да се включат всички лица, които могат да правят това и които са ангажирани и задължени. И най-вече процесът да бъде изключително спокоен и най-вече казвам прецизен, за да са спокойни хората, които те вакцинират, че всичко се прави по правилата. С какви вакцини се вакцинират в момента гражданите в Перник? В Перник към момента разполагаме с AstraZeneca 500 дози и около 2000 дози на Pfizer. Вакцинират се повече с Pfizer към момента, защото има някакъв лек негатив относно желанието да се прилага AstraZeneca. Какво означава това? Препоръка на лекарите е в момента да се използва повече Pfizer, ваксината на Pfizer, или хората просто не желаят тази на AstraZeneca?
Да ви кажа, си отдете по-малко. Защото имахме повече количество от Pfizer към момента. И по медиите изтече, че така, някакви негативни неща за AstraZeneca, което разбира се не е вярно. И трябва да се преодолее този момент. Защото искам да ви кажа, че насърчаваме хората, които се вакцинират, да съобщават за някакви евентуални усложнения. Дали е болка, температура. До сега много са малко случаите, при които хората съобщават, че са понесли по-тежко вакцинирането. Нямаме нито един тежък случай от вакцинираните в област Перник. Доктор Золотанов, кажете ни какво е положението с разпространението на коронавируса в Перник и областта. Знаем, че на предишната голяма вълна имаше проблем с местата в болниците. Сега има ли такъв? Плавно се покачва. Последните 14 дни, като отчетен период, го следим, имаме повишаване на заболелите от COVID-19. Вече достигаме ниво 175 на 100 хиляди. Но това е все още така една не толкова висока заболеваемост. В болниците има места. Мога да ви кажа, че към момента имаме общо хоспитализирани 22-ма в лица в Рахил Ангел, едната болница, белодробната 22 лица също, което означава, че имаме капацитет над 100 и отгоре човека, свободни легла за COVID. Според мен, да. Иска да ви попитам, дали все пак се върви към предлагане на някакви допълнителни мерки. Например, знаем, в Кюстендил беше въведено задължителното носене на маски и на открито. Във връзка с това, че все пак се наближава у нас и критична точка 200 души на 100 000 население. Дали ще предложите такива допълнителни мерки? Не, според мен не се налага, защото искам да ви кажа, че изключително сериозна е работата първо на здравната инспекция в Перник и второ на абсолютно всички ангажирани по отношение контрола по мерките, спазването и ако щете всички държавни, даже общински структури. Много добре работим с областна управа, общините. Мога да ви кажа, че всяка една от общините вече включи в контрола по мерките свои служители с изрични заповеди на кметовете. Да. Полицията, агенцията по храните. Правиме десетки проверки ежедневно. Очевидно се налагат такива проверки, защото виждаме, че все още има и нарушения на дадени места. Надявам се, че все пак ще бъдат и дисциплинирани повече и търговците и хората. Благодаря ви много за това включване в деня. Започва само да кажем, че и в област Перник вече децата в детските градини в задължителните групи могат да отсъстват при заявяване на това от родителя, писмено заявяване до директорите и служебно ще бъдат извинявани отсъствията им. Сега отново към нещо, което само след няколко минутки ще коментираме в нашото студио и за което ви питаме днес в нашата Facebook страница да ни започва БНТ. Има ли поскъпване на основните хранителни продукти според вас? Знаете как да гласувате за да и не. Нека да видим как е до момента това гласуване и малко от коментарите, които ни публикувате. Да, смятат 45 души от вас, двама смятат, че няма поскъпване. В коментарите може да видим абсолютно същото, като усещане за хората, че има поскъпване на основните храни. Олио, хляб, плодове и зеленчуци. Иванка Михайлова пише, че има поскъпване. Димитърка пише, да, има поскъпване не само сега, тази година, от началото на 2020 година, на част от хранителните и други стоки, пише той. Насито, Стефан, да, почти всичко е увеличено, например, хляба. Говорили сме за това и в нашето предаване. Ивайло Георгиев има чрез намаляване на грамажа на опаковката или чрез използване на евтини заместители на основните съставки. Слънчогледовото олио, например, казва Ваня Маринова, е поскъпнало. Така че в тази посока са вашите коментари. Поне така мислите вие, които очевидно и пазарувате по-често в семейния бюджет, може да разполагате с него. Но какво говорят цените, дали има наистина такова поскъпване, е и сега след мъничко. Ще видите и точните данни. Ще направим едно сравнение с миналата година и месеците назад и как коронавируса изобщо се е отразил на това, е отразило ли се. Преди това обаче един сюжет от Русе.
Вандали чупят всички, чупят спирките в Русе. Често те са изрисувани с спрейо. В града има 260 спирки, които общината отдала на концесия на две фирми. Според договорите, концесионерите са длъжни да отстраняват щетите за своя сметка. При последното вандалско изпълнение е разрушена спирката по пътя за село Червена вода. Дебелото стъкло е пробито с остър предмет и всеки момент може да се стовари върху чакащите пътници. Надраскани и пукнати стъкла има и по други спирки в града. Лоша работа. Аз не ги харесвам тези работи. Трошат всичко. Не е приятно. Такова възпитание сме дали на децата си. Какво да търсим повече? Възпитанието идва първо от къщи. От община Русе казаха, че вандалските прояви зачестяват през последните месеци. В тази връзка служителите, експертите от отдел стопански дейности и анализи правят ежемесечни обходи, т.е. имаме си график, в който обикаляме спирките. Основно, почти да речем на 90%, това са счупени стъкла или издраскани спирки с спрейове. Съответно, това нещо се описва в протокол и на концесионерите се изпращат писма, в които се прилагат снимките и къде се намират спирките. Възстановяването на щетите от вандалските прояви е изцяло за сметка на концесионерите. Ако има спирки, където ние наблизо имаме разположени камери, естествено, че ако концесионерът ги поиска, ние може да предоставим записите и той чрез полицията да си търси щетите, да бъдат възстановени щетите, ако се намерят съответните лица, които са ги извършили. В противен случай концесионерът е длъжен да отстрани нередностите в срок до 30 дни. Добро утро, но не за вас, които сега се събуждате. За цените на основните хранителни продукти ще говорим в следващите минути, колко и дали има поскъпване. Тук вече е Владимир Иванов, председател на Комисията по стоковите борси и тържища. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди малко коментирахме анкетата, която бяхме и продължаваме всъщност да питаме нашите зрители според тях дали има поскъпване или не. Та, какъв е отговора? Има ли? Значи, то има поскъпване, динамика в цените, има постоянно, това не е статична система, която да може да бъде фиксирана, но като цяло това е пазара с най-малка динамика, сравнение с пазара на услугите и за едни 10 годишен период средно статическото изменение е около 7-8%, което на фона на нарастване на доходите, на фона на нарастване на разходите в бранша, бих казал, че даже отрицателно нарастването в реално отношение. Свръхконкурентен пазар до такава степен, че може би вече доближава перфектната конкуренция. Дори да искате бърза динамика, тя е невъзможна. Естествено, някога има изменения в цените по съвсем обективни причини. Това сме свидетели на цената на олиото, равнището на цената на олиото. Имаше лоша година 2020. Съответно, имаме сега едно поскъпване с 30% спрямо миналата година. При месото след чумата, трайно от нива между 6 и 7 лева се премести на 9-9,30. Тия нива са вече повече от година абсолютно стабилизирани. Друг е въпрос, че към момента и в Европа има свръхпредлагане, въпреки някакви тиражирани информации, че месото ще поскъпва. Не, няма да поскъпне. Все повече ще наблюдават хората по големи търговски вериги проявление на цена между 6 и 7 лева. Което не е много добра вест за българското свинепроизводство, тъй като то по-високата цена му даде глътка въздух и то възстанови позициите си от преди чумата, пък даже си надгради. Добре, значи така започнахме с основните неща, естествено. Олио и месо, все пак има някакъв ръст на цените. Има ръст на цените, като месото ръста беше в средата на 2019 година. Към момента месото е повече от години и два месеца на тия нива, между 9 и 9. А хляба, защото много наши зрители дават именно него също като пример. За и с ръст. Хляба много се спекулира. Самата думичка хляб е така интересна за много приказки. Суровината, брашното се върти между 90 стотинки и 1 лев, в зависимост от качеството им и по-низки равнища. Естествено, говоря за средна цена. Там проблема при хляба е нарастването на доходите на заетите в бранша.
И е нормално да има някакво изменение в цената. Изменението е незначително спрямо това, което правят като разходи в бранша. А да се отрича възможността хората да взимат по-високи доходи, то друг е въпрос, че в един момент и бранша не може функционира с този тип разходи за работна заплата. Не суровината е причината. Зърно има достатъчно. И мисля, че цената на хляба е съвсем нормална, тя е закономерна следствие на търсене и предлагане, на неговото взаимодействие. В никакъв случай няма спекула. Да, не трябва. Това е важният отговор. Никакъв че няма случай спекула. Няма спекула. Не трябва да се противопоставят нещата, цената заради това да имате по-добри доходи хората, които работят в сектора. Разбира се, че трябва да имат. Като цяло цената е източник на тия доходи и когато имаме така пазар, нашия пазар на храни е с много високо конкурентно начало. И на практика всичко е изпилено. Нито една цена не е презавишена. Всичка една цена е буквално производители, преработватели са на своя минимум. То може да се икономисва от мащаби, от разходи, но той до едно време идва една мъртва точка, в която повече не може да правиш икономи. Така се получава и при хляба. Особено при нарастването на доходите в края на 2019-та. И веднага след това наблюдавахме изменения в пазара на храни, но нарастването на доходите, ако е с 20%, изменението в цените на храните е с 3, 4, 5% годишно. И то само при някой. При яйцата, например, имаме една постоянна цена вече повече от 8 години, която между 18 и 19 стотинки. Пилешкото месо е също почти без вариации. Да, нека да погледнем именно и към някои от неща, които вие сте ни пратили като сравнение с предишни месеци. Домати, краставици, картофи, т.е. основните наистина неща. Говорим включително, виждам, за оранжерини и внос. Какво се случва с зеленчуците? Ми към момента имаме доста по-евтини зеленчуци за сравнение с същия период на 2020 година. Тя беше особена година. Спрямо домата и краставицата имаха доста високи равнища. В момента имаме равнище на домата, равносилни на тези през 2017 година, тъй като 2019 са били по-скъпи от сегашния момент. При краставиците сме с около 11% под цената от миналата година. По отношение на картофи, моркови, лук и цитрусови плодове, включително и банан и лимон, имаме много добри реколти от 2020 година, съответно и доста по-ниски цени. Тук ще кажа за милиона, за лимона. Миналата година имаше истерия на тема цената на лимона и свързането и с COVID. Не, просто нямаше лимони. Към момента имаме свръхпредлагане на лимони, цената е на доста ниски равнища, по-ниски от тези през 2014 година. Това са 8 години, 8 годишен период, цената е по-ниска. Понеже споменахте COVID, има ли изобщо хранителен продукт, стока някаква, която да е зависима сега от COVID-19 и да наблюдаваме някакво голямо движение било надолу или нагоре в цената? Единственият продукт, който трайно си промени цената заради COVID-кризата по принцип и то в световен мащаб, беше ориза. Като реалното му изменение в нашето условие... Виждаме и сравненията. 23 стотинки. Буквално това е ефекта от COVID и то следствие на световни проблеми. По отношение на захарта, по-скоро сме свидетели на това задържане на цената. Вече 12 месеца цената ни е почти без промяна. Тя варира между 1,20 и 1,30, като може да намерите по-ниско качество захар и под 1 лев. Това са единствените стоки, които пряко по някакъв начин са повлияни от COVID-кризата. Има косвени въздействия, те са свързани с потреблението, с психиката на потребителите. По-малко потребяват хората и свидетели сме на едно свиване на потреблението. Това, което пък е положително влияние от COVID, е, че пазарът е доста по-светъл от практиките, които се прилагаха преди COVID-кризата, което е странно. Би трябвало се очаква в такова време на конкурентно напрежение да се прибягва повече към сиви практики. То става точно обратното. Какво значи това? Самодисциплина в сектора? Това значи, че повече документи. Аз го отдавам на това, че по-големите играчи остават на пазара, по-малките не могат да се справят, а те като по правило са в по-белата част на нещата. В смисъл повече документи оборот, някъде и на 100%, което може да звучи невероятно, но има фирми, които са изцяло в белия сектор, което е похвално. Миналата година, между март и април, цялата тази система доказа, че на едно доста добро равнище с добри морално-волеви качества през цялата криза, когато се пазаруваше много, имаше панически пазарни проявления. И преработватели, и търговци се справиха по един чудесен начин, доста по-добре от Австрия, доста по-добре от Англия.
и доказахме, че системата ХИШ не е толкова неразвита. Напротив, доста сме усвоили и доста сме се развили. Да не забравяме, че все пак беше направена и стъпка за това да се подкрепят и местните производители, дори в големите хранителни вериги. И тя стъпката сработи. Доста от големите вериги доста добре продават българска стока в немалки количества. И имаше доста добри практики с плодове и зеленчуци тази година в една от веригите. Похвално е, но нека и българските производители стават по-конкурентно способни и да намират по-добри начини за предлагане на своята продукция. Ще продължим нашият разговор. Аз обаче сега ви предлагам да видим как на практика усещат хората нещата. Едната страна видяхме в анкетата ни, другата направиха своята проверка нашите колеги в Русе и там ръсна цените на всички храни, сочат на данните или по-скоро за това отговарят хората, които русенци са видели по пазарите. От своя страна търговците казват, че даже и да има повишение, то е с 10-15 стотинки, но вижте какво още показва нашето проучване. Общинският пазар в Русе само на 3-4 сергии има стока. Заради студа търговците предпочитат да си останат вкъщи, защото продукцията мръзне, а клиенти почти няма. Продавате лук, чесън, собствено производство. Какви са цените? Цените са такива, каквито са всички определяме. Цените еднакви са. Даже намаляваме, защото няма клиенти, няма покупаемост и се налага да намаляваме, за да продадем нещичко. По същия начин изглежда и борсата за плодове. Работят само няколко магазина. Клиентите се броят на пръсти. Според търговците няма и увеличение на цените. Няма я промяна в цените. Цените са нормални. Само мандарините малко са по-скъпи. Няма такова търсенето. Вижте, борсата е празна. Няма пазар, особено след нова година. Не така обаче мислят купувачите и на пазара, и в магазините. Всичко е поскъпнало, казва самия Кючукова. Затова си купува по-малко и гледа да е на промоция. Ето, излязох да си купим месо. 50 лева отидоха. И кой да ям? За захар болест. Цената на месото каква е? Скъпичко е. 14 лева. Агнешкото и то е скъпо. 30 няколко лева. Хляба е поскъпнал, ми прави впечатление. Олиото също драстично поскъпна. Не знам на какво се дължи това. По двете зеленчуците качеството не отговаря на цените. Последно си купих мандарини. На не много сносна цена, бяха по всякаква критика кисели. Даже семейството ми казаха, за първ път виждам кисели мандарини. Лимони ли ядем, мандарини ли ядем, не е ясно. Русенци отчитат разлика между цените в малките магазини и големите хранителни вериги, както и в различните градове. По-скъпо е отколкото в София. Повишени, занижени, трябва да се консумира нещо. Въпросът е, че се промени начинът на живот, прямо цените и повишенията, правиме си сметката. Това е. Според статистиката, най-много пари от бюджета си, близо една трета, българските семейства отделят за храна. Такова усещането, господин Иванов, на хората по пазарите? Аз тук бих дал един съвет. Тук сме свидетели на една недобра търговска практика. Имаме лоша логистика, съответно по-високи цени. От тук нататък нека хората следят средните равнища на едро на цените и много добре да взимат своето решение за покупка, след като влезне в обекта цена на месото е бомбастична, 14 лева, неоправдана, съответно, доста висока. И ако даден търговец има недобра логистика, не значи, че клиента трябва да заплати. Тук вече е въпрос на решение и на потребителска култура, защото цените са функция между взаимодействието между двете. Значи вие може да предлагате да искате да вземете и крупни суми. Въпрос е дали ще има кой да ги даде. При този конкурентен пазар е недопустимо да се случват такива практики. Те бяха характерни за 90-те години. Наистина средните цени на плодове и зеленчуци в момента са по-ниски спрямо миналата година. При основните хранителни продукти два от продукти са на по-високо ниво. Имаме един много балансиран, стабилен, високо конкурентен пазар. Добре, благодаря ви много за това обобщение и важно уточнение. Наистина да следим все пак как вървят цените и ако ни се струва твърде скъпо, просто да не извършваме покупка. Това е клиента трябва да контролира пазара, не обратното. Благодаря ви много. Кратко прекъсване. След трагичния инцидент с 16-годишното момче. Наживо, къде са пропуските и кой носи отговорност за незаконните павилиони?
студиото бившият градски прокурор на София Николай Кокинов за разследването на случая. След поредната пратка ваксини, кога ще започне масовата имунизация и кой ще я извършва? Гост – директорът на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов. Гриша Ганчев напуска ЦСКА. Акциите на отбора се подаряват. А сега на къде? Отговаря изпълнителният директор на червените Пламен Марков. Вече няколко дни след инцидента, при който 16-годишно момче загуби живота си ударено от ток върху шахта в центъра на София, въпросите все още са повече от отговорите. Започнаха да се правят различни проверки, които показват и различни нарушения, но ще се разбере ли кой е виновен и какво наказание ще получи той, кой каква отговорност изобщо носи в тази ситуация. В следващите минути ще говорим именно за това. В студиото е бившият градски прокурор Николай Кокинов. Здравейте, добро утро. Добро утро. Причиняване на смърт поради незнание или намърливо изпълнение на занятие или на друга регламентирана дейност, такова е обвинението. Правилно ли е то? Достатъчно ли? На този етап, първо, нека да кажем своите съболезнования на близките на починалото дете. След това от правна гледна точка така е започнало разследването по член 123 от наказателния кодекс. То няма и какво друго към настоящия момент да бъде като база за начална точка. Начална точка, т.е. то може да бъде начална променен. Точка на разследването, да. Най-вероятно се касае за немарливо или непредпазливо извършване на някаква дейност, свързана с въпросните жици. Сега, дали е от електрозахранването на павилионите, въпросния кабел, по който е протичал ток, или е остатък от някаква друга уредба, дали светофарна или някаква, разследването експертите ще установят. Но е безспорно, че там, на въпросната шахта, близо до един стълб, тече ток, който е опасен. И по стар български обичай, така институциите се задействаха след като стана белята, а не преди да предотвратят случката. Сега, кой е отговорен, много е рано да се каже. Ако експертите установят, че има някакво незаконно прикачване към ток от търговските обекти, които са в близост, то вероятно ще се разследва в тази посока. Кой е извършил захранването, кой е допуснал, законно ли е, не е ли законно. В крайна сметка Столична община би трябвало да контролира търговските обекти на своята територия. Има си инспекторат, който следва да следи тези неща. Ако е свързано с някоя от уредбите по пътя, има други институции, но разследването те първо ще покаже. Тоест е възможно да кажем, че може да има повече един виновник. Тук става въпрос за работниците, които са го извършили, тук става въпрос за този, който го е поръчал, тук става въпрос за институции. Ами най-вероятно, ако говорим примерно, че търговски обект се е включил незаконно, то сигурно някакъв специалист, електричар, да го наречем, е извършил въпросното прикачване. Доколко е бил специалист, е видно от факта, че тече ток по място, където не би трябвало да има такъв. Но господин Кокинов, тук въпросът на мнозина беше, сега работниците ли в кавички ще го отнесат само? Защото сам казахте, институциите трябва да правят контрола, нали? Ами в крайна сметка тя е многопластова вината, но ако търсим наказателна отговорност, тя ще е от физическо лице. Тоест последният, който е извършвал някакви нерегламентирани дейности, свързани с окабеляването. Другият въпрос е, че може би, ако се стигне, разбира се, до там, би могла да се търси отговорност и от лицето, което му е поръчало тази работа. Според това обвинение, какво би било наказанието? Наказанието е малко. Все пак се касае за непредпазливо деяние. По-трагично е, че това момче никога няма да се върне между живите. Но още по-лошото е, че трябва да се вземат превентивни мерки в тая насока, за да не се стига до смърт на деца. И да не се сещаме да се тюхкаме след като стане белята, а да се опитваме всеки така в своята си дейност да се свърши работата, за да няма такива неприятни поводи за нашата среща. Ние по-рано също коментирахме предаването, че сега множество сигнали вече се подават от хората, като че ли малко повече започнахме да забелязваме какво се случва. Гражданското общество, като че ли се събуди, хората станаха по-критични към властта, усетиха, че тя е зависима от тях и властта покрай изборите се сеща, че е зависима от хората и става така по-внимателна и по-любезна с тях.
Да, и трябва да си върши работата, и то не само преди изборите, въпреки така че такава е наистина ситуацията. Какво обаче чисто законово според вас трябва или не трябва да се променя? Защото сега стана дума за това, чия е шахтата. Не е на ЧЕС, пък е на този или на онзи, пък някой се отваря, рови в нея. Има ли някъде някакви пропуски в наредби, в закон? Ами, той има една приказка за кривата ракета, че космоса е пречел. Според мен няма проблема в законодателството в тая насока, по-скоро от хората, които прилагат закона. Някой не се е свършил работа, свързана с контрола и с осъществяване на една дейност, която е опасна и носи риск при некачествено изпълнение за живота на хората. Откакто се случи този инцидент, там на място има институции, които извършат някакви проверки. Семейството изрази съмнение и по-скоро притеснение, че може да има някакво вече прикриване на улики. Тоест, в първите тези дни и часове, как се събират годни доказателства и какво трябва да се направи сега? Следственият екип, който извършва оглед на местопрестъплението, да го наречем местопроизшествието, трябва да е фиксирал обстановката такава, каквато е била към момента на настъпване смъртта на детето. Така че са неоснователни опасенията, че би могло в последствие нещо да бъде прикрито. В крайна сметка надявам се, че колегите са си свършили работата, фиксирали са следите, установили са каквото е било видно към онзи момент и оттам насетне следва да се извърши вече едно нормално разследване, което е рутинно. Ще се назначават експертизи, ще се търси чия е шахтата, чия е кабела, тъй като, както виждате към момента, никой не признава, че кабела е негов. Нито кабел, нито шахтата се оказват нечи. А и като казвате експертизи по темата, която коментираме сега, предлагам да включим и Иво Никодимов, който също е с интересни събеседници и могат да добавят и още към този разговор. Здравей, Иво! Добро утро, Христина. Доколкото утрото може да бъде добро, намираме се точно пред тази шахта, за която вие говорите. Тази шахта, която съществува физически, но да, оказва се, че хората, които отговарят за нея, които са собственици или ползватели на шахтата, са някаква енигма, хора, които не съществуват. Тук е мястото да кажа, че поканихме представител на Столична община. От Столична община обаче за сега предпочитат да говорят само писмено със свои позиции. Поканихме и кметът на район Триадица и той предпочете да запази мълчание. Поканихме представители на ЧЕС, които отричат, че жиците в кабелите в шахтата, шахтата е тяхна и те отказаха да дойдат. Поканихме представители на болницата Свети Иван Рилски, за която се твърди, че е сключила договори за поставянето на търговски обекти тук, на част от нейната територия, но и те отказаха да дойдат. Въобще всички отказаха. Затова тук сме пък с двама професори, които са от Асоциацията на вещите лица и експертите, т.е. хората върху които така или иначе ще легне тежеста да направят експертизите, от които експертизи пък и съответно прокуратурата ще може да пледира за вина пред съда, ако това досъдебно производство по принцип стигне до, така, до този край, да влезе в съдебна зала. Първо ще говорим с професор Иван Миленов. Професор Миленов, с просто око, с тези кабели, които виждате тук, вие като човек-експерт, какво може да кажете? Два кабела, които са вързани към преградния метален парапет. Това е нередно абсолютно. Такова изпълнение въобще не може да съществува. Това е правено от човек, който няма знанията, няма квалификацията, няма опита. Кабела трябва да бъде положен под земята, под тротуара, в тръба, за да бъде изолиран. Или трябва да бъде пуснат въздушно, както са тези кабели горе, които са на голяма височина над главата на хората, изолирани, обезопасени. Тоест, това полагане, както е направено в момента, предполага автоматически в определен момент да се случи това, всъщност, което се е случило. Възможно ли е това да е проект, това да е направено според изискванията, които има за захранване с напрежение на търговски обект? Да. Преместваем. Аз съм и проектант. Такъв проект не може да бъде... Проектант не може да направи такъв проект, защото там има изисквания, нормативни документи, норми, които трябва да се спазят. Тоест, това не може да има проектант, който да направи такова изпълнение.
нали, проектанта, след това се подпечатва, подписва, т.е. носи съответната отговорност, която е проектира. След това идва изпълнителя. Изпълнителя явно и той няма необходимите компетенции и знания, за да направи такава реализация. След това идва контрола, надзора, който трябва да изконтролира дали е изпълнено всичко както трябва. Т.е. тук са навързани цял куп лица и органи, които не са си спазили задълженията. Т.е. такова техническо изпълнение не може да има. Ние някога се гордеехме, че сме нация техническа. Това не е техническо изпълнение. Това е под всякаква критика. Това е от... Дори направи си сам в училище, не ни учиха по този начин. Професор Ананиев, вие пък сте човек, който знае по какъв начин по документи всичко това може да бъде узаконено, въобще каква е цялата система. Можете ли да си представите? Сега тук ясно личи, че това даже е направено преди да се направи ремонта на тротуара, защото тук нямаме някаква направена дупка през, допълнително, през която това нещо да мине. Въобще, според вас, как си обяснявате, че вече 72 часа, ако не и повече след това нещо, което е политически коректно да се нарече инцидент, но пък житейската логика може да го нарече абсолютно престъпление? Как е възможно да не се знае нищо, дори да не се знае кой е собственик на шахтата? Не бих казал, че не се знае и опита ми като вещо лице вече дълги години и по-специално в частта на така наречената верига на доставки и на логистика и ние сме имали подобни случаи съвсем накратко. Прави се анализ на нормативната база. Експертизата трябва да бъде комплексна, да има техническа, т.е. логистично движение на, и състояние на документи. Трябва да има икономическа, тъй като на всички трябва да е ясно, че при движението на документите и при разрешението има и движение на пари. Така че като експерт мога да кажа, че няма проблем да се направи анализ на нормативната база, да се направи анализ на безопасността също трябва да има, и медицинска. И това е, без да отивам така в работата на прокуратурата, но работейки съвместно по такива експертизи, все повече се налагат комплексни експертизи, в които да участват техническа, която да е наясно, икономическа, логистична, медицинска и, разбира се, безопасност. Всичко това ще даде отговор на всички задачи. Познавайки обаче тази нормативна база, според вас, възможно ли е никой да не знае кой е дал разрешенията за тези обекти, кой е поставил тези обекти, кой е разрешил тези обекти да бъдат закачени с ток? Възможно ли е чест да не знае кой ползва тока, който те доставят, или това е някакъв ток, който идва от извънземните? Имахме подобна експертиза с едно заведение, което работеше и се оказа, че всички разрешения ги няма в регистрите. Там също имаше такъв случай. Нямаше ги в регистрите, т.е. документите, според контролните органи и органите отговорни за издаването, не са издадени от тях. Затова ще си позволя, познавайки начина на работа, да кажа, че трябва да има регистри. Регистри на стълбовете. В една съседна наша страна всеки стълб има номер. Регистър на шахтите. Това всичко е ясно. Ясно е кой отговаря, но е въпрос вече на конкретна експертиза. Вариантите са, че издадените, ако са всички видове документи разрешителни, ако са записани в регистрите на съответните служби, са налични. Ако не са записани, вече някой сам нещо си е сложил. Или си е сложил и някой му е дал. Има такива случаи. Може да е комбинация и от двете, но това ще стане след като се направят
пълно изследване на нормативна база, на техническо изпълнение, но няма проблем да се установи от закупуването на този обект до поставянето му. Каквито... До това кой идва да работи вътре в него? Разбира се, дори трябва фирмата, трябва да се види плаща ли данъци, не плаща ли данъци, има ли договор, по този договор има ли постъпления, няма ли постъпления, как се отчитат, да не говорим за техническите проверки, които колегата каза, които трябва да се извършват от съответните противопожарни и ред служби, които са. Имам така и като преподавател притеснението, че една част от причините е необразоваността на хората, които се занимават. Тоест, съчетание с некомпетентност води до този момент. Това нещо, моята препоръка е да бъде веднага заградено и е опасно. Има ли... Тоест, това нещо трябва моментално да бъде премахнато. Както виждате, очевидно, че въпросите, които задаваме, имат отговор. Надявам се, че мълчанието на институциите не е просто защото от PR гледна точка на тях сега им е неудобно да говорят, тъй като това не носи рейтинг. Защото силата е и в това да се поема отговорност и да може да се каже да, тук сбъркахме. Може да видите търговските обекти, които са сложени тук. Да, те са много, но за съжаление тук няма, например, навес, под който хората да чакат на спирката на градския транспорт, докато вали дъжд, например. Да, търговските обекти носят пари, но е важно и удобството на хората, както и тяхната сигурност, защото много хора казват, не се хващайте за този парапет. Да, трябва да внимаваме очевидно доста къде вървим и за какво се хващаме. Благодаря много повече от всякога въпроса, кой стои в момента. И след като господин Колкинов чухме всичко това и от прякото включване на Иво Никодимов, лесно ли е въобще едно такова дело? Как го виждате? Колко време ще е? Първо трябва да се стигне до извършител, евентуален. Ако се стигне до извършител, не би трябвало да продължи повече от няколко месеца. В крайна сметка, експертите са там, вече са си направили някакво първоначално впечатление. Очевидно, че се касае до някаква такава некомпетентна, немарлива работа от страна на някой самозван електротехник. Да, само че престъпното нехайство и некомпетентност убива, можем да кажем това. Абсолютно така и за съжаление контролните органи, които са можели да предотвратят това нещо, не са си свършили работа. Не веднъж чухме, не се знае кой го разрешил, не се знае дали се знае, дали кой какво знае и прочее, прочее, прочее. Нали има подписи, нали има документация някаква? Ама аз се съмнявам, че това е законов проект, който е минал одобрение. Това е някаква самозвана електрическа схема и изпълнението й. Това е вероятно и кражба на ток, най-вероятно ще се окаже. А това е скандално. Центъра на София някой отваря шахта и прави каквото си. И затова казвам, че има инспекторат, който не си е свършил работата, който е следвало да констатира, че там стърчат едни жици, че тече ток по тия перила, по които хората минават в близост и се докосват, дали съзнателно или несъзнателно. Аз предполагам, че и детето е докоснало металните парапети. Съмнявам се, че през земята, през обувка с гумена подметка, дори да е мокра обувката, би го ударил ток. Мисля, че е докоснало метал просто. Още по-лошото е, може би ще се съгласите с мен, че не си взимаме и изводите, защото това не е първи подобен инцидент. За съжаление, има назад във времето и такива други. Вие добре си спомняте този на площад Совейков, предполагам. Минаха, може би, 10 години от този инцидент. Имаше подобен случай, доколкото си спомням. И какво се случи? Получиха ли справедливост? Честно казано, нямам никакъв спомен какво се е случило преди 10 години. Имаше дело, имаше обвинени лица, не знам по-нататък история. Да, доколкото нашата репортерска проверка установи, става дума за някаква глоба от 1000 лева, нещо повече. В момента тече друго подобно разследване и вече в съдебна фаза за едно детенце, което пък играеше на детска площадка и докосна. Затова и казвам, по-добре да се предотвратят тези неща, отколкото да търсим някаква утеха в наказанието. Обекти без никакви проекти за електрозахранване. Но сам казахте тук, да, колективна отговорност не може да се търси, нали? Колективна не, но може да се търси отговорност за някакво независимо съпричиняване, ако се касае за непредпазливо деяние. Тук умисъла, нали, предполага се, че е изключено, иначе другото би било страшно, ако някой умишлено пуска ток.
Да. Не, надяваме се, че естествено не е умишлено и надяваме се, че както е завърши Иво Никодимов, скоро тези въпроси, които ние задаваме, ще намерят своя отговор. Дай Що се отнася за справедливостта, за това ви попитах. Тук става въпрос и бързо да приключи цялото това нещо, а не да се протака с години. Колко би могло да трае? Много би могло да трае. Пак казвам, по-важно е да се намери конкретния извършител, който би могъл да понесе някаква наказателна отговорност. Иначе делото без извършител губи своя смисъл. Благодаря ви много за този коментар в деня започва. Ние ще продължим да следим този случай, най-малкото за да направим нужните изводи, защото отново съболезнование на близките на загиналото детето няма да се върне, за съжаление. Следват новините по света у нас с Юлия Наева, а след това ще си говорим за ваксините, COVID-19 и всичко важно, което ще ни каже Богдан Кирилов, председателя на Изпълнителната агенция по лекарствата. Здравейте, уважаеми зрители, мразовито започна днешното утро. Надявам се денят ви обаче да е успешен и прекрасен, що се отнася до изпълнението на плановете, които със сигурност сте си поставили. Но за да бъдете добре информирани, останете още малко с нас, защото и в следващите минути ще говорим за нещо много важно, а именно ваксините срещу COVID-19, планът за вакцинация и всичко всъщност важно и за разпространението на коронавируса в нашата страна. Тук е Богдан Кирилов, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция по лекарствата. Добро утро. Здравейте. Да започнем от там. Решен ли е въпросът с доставките? Имаше известно забавяне на ваксини. Вече наблюдаваме регулярност в доставките и разпределението, но независимо от това, доста често се променя информацията по отношение на количества и конкретна дата, която Европейската комисия и съответните производители предоставят на държавите членки. Но виждаме вече, че всяка седмица има доставки и навлизаме в един нов етап. Мога да ви дам пример. Само до края на този месец очакваме над 240 000 дози, а по първоначални прогнози от производителите за месец март се очакват над 500 000 дози. Което до ваксини? И от трите разрешени за употреба ваксини, което до голяма степен променя актуалната ситуация. Ще има доста по-голяма възможност за вакциниране на по-голям брой хора, така че от тук нататък ще наблюдаваме ускорение на процеса по вакцинация. Питам ви за това, защото допълнително поръчахме някакви количества. Имаше разминаване, между другото. Колко бяха допълнително поръчаните? 450 000 от втората разрешена за употреба вакцина. Много или малко са всички тези вакцини? Колко общо трябва да получи нашата страна всъщност сега с тези допълнителни количества? Така, очаква се и седмия договор на Европейската комисия съвсем скоро да бъде финализиран, като общото количество, което България може да закупи по тези 7 договора, надвишава 18 милиона дози. И тъй като една от ваксините се очаква да бъде с еднодозов прием, така че ще има за над 10 милиона население. Ще има достатъчно ваксини за цялото население. И като гледате нагласите на хората, ще се употребят ли всички тези ваксини? Нагласите на хората се променят изключително динамично. Това, което наблюдавахме към месец октомври, беше между 30 и 35%. Виждаме, че това се увеличава. Все още е голям делът на колебаещите се, но именно и тук е ролята на институциите, здравните институции, както и медиите, да се създаде една обективна информационна кампания, така че всеки сам за себе си в консултация с медицински специалист да може да вземе решение. Колко струват на страната ни тези ваксини всички общо? Не мога да ви кажа точната сума, тъй като и по договорите с Европейската комисия цената е конфиденциална, но България е предвидила 300 милиона на този етап за закупуване на ваксини. Питам ви, защото ако останат ваксини, знаем, че те биха могли да бъдат продадени на други страни, нали така? Точно така. Има възможности за даряване и за препродаване на ваксините при съгласие на производителите. Господин Кирилов, това, което видяхме малко по-рано в нашия ефир, що се отнасяше конкретно до Перник, но като че ли почти навсякъде хората предпочитат ваксината на Pfizer и BioNTech, а не тази на AstraZeneca. Само че ние май ще имаме повече или най-много от AstraZeneca. Как се реши от коя ваксина какви количества да бъдат поръчани? Има ли някаква грешка според вас в това? Процесът стартира през месец юли.
На този етап нямаше никаква конкретна информация за развитието на клиничните програми с конкретни данни, както и за очаквания период на разрешение за употреба, производство и доставки. Първият договор с Оксфордската ваксина беше сключен между Европейската комисия и компанията производител през месец август. Към този момент информацията беше, че тя ще бъде първата разрешена за употреба ваксина и ще може да достави най-голямо количество в първото тримесечие на настоящата година. Но нещата се промениха. Може ли да бъде променен този договор? Договорните количества по-скоро. Договорите са фиксирани, като количествата, които се договарят, се договарят от Европейската комисия. Решението на България беше да се направи едно балансирано портфолио от ваксини, което да включва всичките разработвани към този момент и с които Европейската комисия е сключила договор ваксини, за да има гаранция. Защото, пак казвам, към онзи момент, между август и ноември месец, не се знаеше коя ще получи разрешение, кога ще получи разрешение и кога ще може да достави количество. Въпросът е сега в тези месеци, най-близките имам предвид, ще стане ли така, че да бъдат изчерпани количествата първо на Модерна и Pfizer и тогава да остане само AstraZeneca и хората, които после ще се вакцинират, няма да имат избор реално? От първо до трето тримесечие ще има регулярни доставки от всички производители. За съжаление, не може да получим цялото количество, което сме заявили, от която и да е от тези ваксини, едновременно. Тоест, те са разпределени, като се увеличават с всеки изминал месец. Така че в следващите месеци реално ще има доста по-голямо количество ваксини и тогава вече ще има и реална възможност за избор. На какво го давате това, което се наблюдава в момента? Личните лекари повече препоръчват определени ваксини или обществото по някакъв начин беше настроено за и срещу някои? Има ли достатъчно информация обективна? Поне нашето желание да предоставяме максимално и своевременно информация. Затова и преди месец министъра на здравеопазването проведе среща с медиите, така че да може да бъде постигнато съгласие как това да става максимално адекватно. Разработва се много и сайта coronavirus.bg, на който се предоставя ежедневно информация. Има секция за ваксини, в която има въпроси и отговори. Това са най-често задаваните въпроси, така че хората да могат да се информират и оттам. Но личните лекари казват, ние нямаме достатъчно информация за самите ваксини, за техните странични ефекти, алергични реакции възможни. И вчера дори коментирахме това тук. Веднага след като получиха разрешение и трите разрешения за употреба на ваксини, беше предоставена информация. Разбира се, това е официалната продуктова информация, кратката характеристика и листовка. Но това, което правим в момента в Националния вакцинационен щаб, е подготвяме един обзор, кратък обзор, сравнение между ваксините, така че и за медицинските специалисти да бъде по-лесно и по-достъпна тази информация, да не трябва да проверяват всичко в кратката характеристика. Да, защото пациентите тя ги питат в крайна сметка и много от въпросите са свързани с хроничните заболявания, например, автоимунните заболявания. Какво им казвате на тези хора? Да изчакат ли все още, за да се видят как действат ваксините на по-голям кръг от вече на хора, които са ги сложили? Основното противопоказание на трите ваксини е свръхчувствителност към активното вещество или към помощните вещества. За всяко останало състояние, диагноза, заболяване, на който и да е желаещ да бъде вакциниран, трябва да бъде направена преценка от лекуващия лекар и от този, който ще постави ваксината. Много често се срещат именно тези въпроси за автоимунни, за имунодефицитни състояния. Това, което се знае, и то касае всички ваксини, в случая е валидно и за ваксините срещу COVID, е, че когато заболяването е в ремисия или когато е контролирано, няма никакъв проблем да бъде поставена ваксина. Даже е препоръчително, защото тези лица са доста по-рискови за тежко протичане на заболяването. Що се отнася обаче до основния въпрос? Колко траен е имунитета, който изгражда? Кога ще получим отговор на него? Част от участниците в клиничните изпитвания вече има, за тях има данни повече от 8 месеца. Тоест към този момент може да кажем,
че за ваксините, които в момента имат разрешение за употреба, има 8 месеца трайност на имунитета, като очакванията са за над година, за, дори за 2 години, но това ще стане ясно в следващите месеци, тъй като всички участници в клиничните изпитвания ще бъдат проследявани до 2 години. Именно за това, за да може да бъде направена оценка и на трайността на имунитета. А що се отнася до ефикасността? Защото друг важен въпрос е дали ваксината категорично защитава от заразяване или просто за по-леко протичане, евентуално, на COVID-19? И трите разрешени за употреба ваксини имат идентична ефикасност по отношение на предпазване от тежко протичане, хоспитализация и смърт. И трите ваксини показват 100%, което е изключително добър резултат и което е много сериозно постижение на науката, реално. Има разлика в изграждането на имунитета ли? Когато говорихме за AstraZeneca отново, не за 60-70%, които дават. Има разлика в изчисляването на ефикасността по отношение на инфектиране, тъй като се изчислява след поставането на втората доза, се прави сравнение между групата, в която участниците получават ваксината, спрямо плацебо. И тъй като клиничните изпитвания се провеждат при различни условия, съответно се наблюдава и разлика в резултатите. Но изключително важно нещо е да се каже, че и Европейската агенция по лекарствата, и СЗО, и Американската агенция поставят лимит от 50% по отношение на ефикасност. Всички ваксини, които покажат над 50%, получават разрешение за употреба. Така че в това отношение хората не трябва да имат притеснение. Нормално е всеки да прави сравнение, но основният показател, по който трябва да бъде направена такава преценка, е именно тежкото протичане и хоспитализациите. Има ли някаква грешка, пропуск, чисто организационно, що се отнася до вакцинационния план? Постоянно се говори за това колко сме назад с вакцинирането. Вакцинационната кампания като цяло е дългосрочен процес. Именно затова и Европейската комисия поставя цели, които са за по-дълъг период, за месец юли, август, септември. В началото основният проблем в всички държави е липсата на достатъчно количество ваксини. Да, но някои държави тръгнаха да слагат всички налични дози на по-голяма част от населението. Ние тук заделяхме за втора доза. Някои държави започнаха с хронично болните възрастните. Тук започнахме с лекари и учители. Затова ви питам, сега няколко месеца, може ли направим такава равносметка? Всяка държава има различна стратегия. Ние преценихме в началото на кампанията, че е важно, особено видяхме, че нямаше регулярност в доставките, имаше забавяния, което може да е свързано с затруднение с поставяне на втората доза, така че до този момент се пазеше втората доза. Сега специално за ваксината от Оксфорд, това, което взехме като решение на вакцинационния щаб, е да не се пази втората доза, защото има достатъчно количества. Също се прави преоценка и за останалите две, така че в следващите дни ще го има и официално, и категорично и това решение. Кога ще започне масовата имунизация, така наречената масова имунизация? В момента стартира и паралелно фаза 3. Все още очакваме потвърждение от участниците в тази фаза. Тук са включени участниците в изборния процес, изборната администрация. Това са представителите на централните, районните и секционните избирателни комисии, служителите от общините, които ще вземат участие в изборния процес, защото трябва да се гарантира безопасно протичане. Тогава до изборите процес. Колко би трябвало да са вакцинираните в страната ни? Можете ли да направите такава прогноза? Това, което имаме като информация към момента е, както казах в началото, че очакваме 240 000 дози до края на месеца и над 500 000 за месец март. Така че на база това колко бързо ще премине фаза 3, ще се направи преценка кога да стартира и фаза 4, в която са включени
лицата с хронични заболявания и такива над 65 годишна възраст, но нашите очаквания са това да се случи съвсем скоро, с което вече ще се включат и общо практикуващите лекари и ще стартира така наречената масова имунизация. Личните лекари, притеснението на много лични лекари, а и на хората, техни пациенти, особено тези, които живеят в по-малки населени места или по-удалечени от големите градове, логистиката на това, как ще се случва самото вакциниране, как ваксините ще бъдат разпространявани, тяхното транспортиране и съхранение. Решен ли е вече и този въпрос? Да, ще бъде оказано максимално съдействие, така че да не се затруднява работата на общо практикуващите лекари. И в Националния вакцинационен щаб, който се ръководи от професор Гигов, има представител на общо практикуващите лекари, доктор Брънзалов, така че всяко решение на щаба се съгласува и с него. Но в това отношение трябва да се знае, че медицинските специалисти в България имат много сериозен опит с вакцинационни кампании. Това не са първите ваксини в многодозови флакони. Безспорно, логистиката ще бъде предизвикателство. Няма защо да се заблуждаваме. За да бъдат похабени и дози, имаше и такъв казус. Точно така. Ще бъде необходима организация, затова се стартира предварително, затова се изготвят списъци, затова нещата ще се случват динамично. Със сигурност ще има затруднения, ще има проблеми, но нашата основна цел е да се гарантира и безопасно да протече процес. Какво се случва с така наречените сертификати или вакцинационни паспорти? Каква е разликата и върви ли се към единни европейски такива? Все още няма категорично решение на европейските институции. Това, което България е предвидила като възможност, е да се издава документ, удостоверяващ, че е извършена вакцинацията след поставането на втората доза. Иначе по отношение на категоричното решение на Европейската комисия, все още предстои то да бъде направено. Какъв е този документ, който всички, които се вакцинират, подписват, така нареченото информирано съгласие? То по някакъв начин освобождава ли от отговорност по-нататък производителя на ваксина, ако нещо се случи? Не, този документ удостоверява, че лицето, на което ще бъде поставена ваксина, е получило информация от лекаря, който е поставил. Тоест, този документ е ангажиращ и към двете страни, тъй като за да се съгласиш, че си получил тази информация, съответно тя трябва да ти бъде предоставена. Иначе регулацията на лекарствените продукти е изключително стриктна и договорите, които са сключени между Европейската комисия и производителите, са в първо пълно съответствие с европейското законодателство. Така че отговорността на производителите не отпада. Кога ще имаме руска и китайска ваксина? Това до голяма степен зависи от готовността на тези производители да предоставят необходимата документация на Европейската агенция по лекарствата, да се прецени дали тя е в съответствие с европейското законодателство. В момента все още са на първоначалния етап научни консултации. А може ли страната ни отделно да се договаря за такива ваксини и да не изчаква одобрението от Европейската агенция по лекарства? Разрешението за употреба на тези ваксини следва да бъде направено по централизирана процедура. Такива са изискванията на законодателството. Т.е. Европейската агенция трябва да извърши оценка, Европейската комисия да издаде разрешение за употреба. А може ли някой да си купи ваксина, например, от Сърбия, руска ваксина от Сърбия и да пожелае личния му лекар друг да му я сложи? Това ще се води неразрешен за употреба лекарствен продукт, така че законодателството не го позволява. Добре, благодаря ви. Със сигурност останаха още въпроси, но ви каним отново в нашото студио, за да отговорим на тях още повече, че тепърва и с повечето вакциниране най-вероятно ще възникват и такива. Благодаря за този разговор. Сега отиваме в Кюстендил. Там седмица след въвеждането на задължителното носене на маски и на открито, област Кюстендил остава в червената зона. Защо заболелите от COVID-19 не спира да се увеличават? Ще ни каже сега Станислава Николова. Добро утро. Добро утро! Новорегистрираните случаи на заразени с COVID-19 за последното денонощие в област Кюстендил са 47. Това е с 22 повече от предходното денонощие. Сега до мен е господин Виктор Янев, който е областен управител на Кюстендил. Добро утро, господин Янев! Според вас на какво се дължи увеличаващия се брой на заразени през последните седмици? Спазват ли се достатъчно добре противоепидемичните мерки? Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия.
Знаете, че ние в миналата седмица взехме допълнителни противоепидемични мерки, а именно носенето на маски на открити и обществени места, както и определен пропускателен режим в поликлиниката на територията на община Кюстендил. Аз смятаме, че има ефект от тези мерки, защото наистина заболеваността расте, но в съответствие с миналата седмица ръста на заболяване е много по-малък. Както всички виждате, и в страната се увеличават броя на новозаразените, но ние смятаме, че за период от две седмици ще има ефект от тези мерки, въпреки че се задава така наречена трета вълна. Въведената по-строга мярка за носене на маски на открито беше със срок 14 дни. Днес стават точно 7 дни от въвеждането и предвид това, че броя на заразените продължава да се увеличава, обмисляте ли да увеличите срока и? Ами ние следим ежедневно епидемичната обстановка и аз точно това ви казах в момента, в който взехме решение за тези нови противоепидемични мерки. Ръста на заболяемост беше 65,9, което беше в червената зона, докато вчера, когато взехме другото решение, ръста беше 29 в жълтата зона. Тоест, независимо, че с 40 пункта са се увеличили заболелите за една седмица, ръста е намалял, така че мисля, че имаме в момента едно плато на заболяемост на територията на община Кюстендил, респективно на областта, така че смятаме да наблюдаваме ежедневно и ежеседмично обстановката и евентуално при много рязък скок на заболелите ще вземем и други противоепидемични мерки. Казахте, че има здравен филтър, през който гражданите преминават на входа на поликлиника. Да може ли да ни обясните какво означава това, какво точно представлява? Всъщност ние вчера решихме да продължим с пропускателен режим, в който ще има дезинфекция, термометрия и дистанция на страна на посетителите на територията на поликлиниката. Предишното решение, което взехме, беше за така наречения филтър, смисъл да има и пункт, в който да се взимат антигенни тестове, ако при евентуално наличие на симптоми на COVID-19, преглед от медицинско лице. Но тъй като през тази седмица нямаме нито един желаещ от посетителите да му се бъде направен на антигенен тест, решихме да продължим само с пропускателен режим. Това означава, че антигенни тестове към момента в поликлиниката не се правят? От днес нататък антигенни тестове няма да бъдат правени на територията на поликлиниката, поради простата причина, че наистина хората, които влизат в поликлиниката, са с някакви оплаквания и търсят помощ от страна на лекар. Нормално всички общо практикуващи лекари са тук да потърсят помощ от тях. Има ли хора, които изобщо не се допускат до сградата на поликлиниката? Не, до момента няма такива хора, които не са допускани. Напротив, тези, които са имали симптоми, са били накарани да изчакат, били са прегледани и насочени от общо практикуващия лекар. Било то за болнично лечение, било то за домашно такова. Има ли такъв здравен филтър и на други обществени сгради в град Кюстендил? По принцип, пропускателен режим и измерване на температура, както дезинфекции и дистанции се спазват във всички обществени места, във всички институции и във всички най-вече училища, защото ние много държим и наблюдаваме обстановката в училищата. Знаете, че от тази седмица започнаха и учениците до 12-ти клас. Следим с началника на регионалното управление образование обстановката и се надяваме да продължи това плато, да нямаме увеличаване на заболелите. Колко души към момента са вакцинираните в област Кюстендил? Последната информация от регионалната здравна инспекция, над 800 души са вакцинирани, като 580 от тях са служители, т.е. са здравни работници, лекари и обслужващ персонал. Благодаря ви за това живо включване. Колеги, това беше всичко от тук. Благодаря ти, Станислава. Надявам се, че мерките ще задействат в Кюстендил, въпреки че видяхме каква е статистиката. Все повече области, за съжаление, вече са в червената зона. Може би е време да помислим и за малко повече самодисциплина. Сега обаче ще се говорим за футбол. ЦСКА отново без собственик след края на сезона. Защо? Това питаме сега изпълнителния директор на клуба Пламен Марков. Добро утро. Добро утро. Всъщност, вие съобщихте вчера тази новина. Какво се случва, господин Марков? Защо се стигна до тук? Причините вероятно не са малко. Естествено, че чашата
преля след писмото на част от феновите, които беше отправено към собственика. Разбира се, ние уважаваме мнението на всеки един наш фен, на всички хора, които имат отношение по повод представянето на нашия отбор, изразяват своята позиция, но считам, че това мнение беше изразено по един доста провокативен и груб начин, което по всяка вероятност е засегнало много сериозно собственика предвид, и собствениците предвид усилията, които те влагат вече години наред за възраждането на отбора и за стигането до тази ситуация. Но господин Марков, това е една много малка част от феновете на ЦСКА. Една фракция или там колко са, не знам. Може ли те да обърнат по този начин нещата? А вие знаете, че ние разчитаме като клуб на тези фенове, които по един безапелационен начин неоспорим подкрепяха отбора и винаги са го подкрепили. Те са, както тривиално се казва, нашия 12-ти играч от мачовете. Ние оценяваме тази подкрепа, но в крайна сметка не мисля, че феновите са тези, които трябва да определят политиката на клуба, било то в организационно, финансово и спортно-техническо отношение. Струва ми се, че има такива моменти, в които се преминава граница. Но имаше и фенове, които веднага застанаха на страната на Гриша Ганчев. Той защо не чу тях? Аз съм убеден в това, което вие казвате, тъй като доста хора вече ми се обадиха след новината от вчера, които подкрепят безапелационно собствениците и които желаят господин Ганчев и господин Инжов да останат и да продължат дейността си в ЦСКА. Но ми се струва, че те трябва да изразят една такава подкрепа чрез някаква платформа, защото в такива лични телефонни разговори считам, че това не е достатъчно. Още повече, че те, както и другите фенове, имат право да изразят своята позиция под каквато и да е форма. Това означава ли, че господин Ганчев може да размисли? Не мога да направи извод от името на господин Ганчев. Но вие разговаряте с него, затова ви питам за нагласите. В разговора, който аз имах с него, се опитах да повлияе, да обясня моята гледна точка, естествено, че това са част от феновите, но той беше категоричен, че мнението му, че е окончателно и че връщане назад няма. Но все се надявам и вярвам, че след един такъв обществен дебат, да го кажем, разговор или убеждение, той би ревизирал своето решение за това, защото ЦСКА е един обществен феномен. В крайна сметка те са се заели с нещо важно, вече години наред го устояват, участват в този процес, създадоха доста положителни неща за ЦСКА и в крайна сметка за всички тези фенове, които обичат отбора. Нещо повече, в най-голямата криза на клуба, тогава, когато все още имаше разделение за така нареченото припознаване за и против, всъщност това ЦСКА, зад него застана армейската общност като фенове. Казвате сега, те нямат право да изразяват мнение за финансовата политика и изобщо спортната политика на клуба, но не видяхте ли нещо резонно в това, което се казва? Нужно ли е всяка проле да се прави нов отбор? Кога ние ще... Напротив, аз считам, че те имат право да изразяват своето мнение, но не би трябвало пряко да се намесват в управлението на... Те зададоха въпроси. Нямаше ли смисъл в тях? На клуба. Аз казах, вероятно имат основание в доста от твърденията си. Но нека да погледнем нещата под друг ъгъл. Собствениците, когато дойдоха, клубът беше... почти беше обявен в несъстоятелност. Имаше такава отворена процедура. Дължаха се едни огромни средства към кредитори. В крайна сметка беше един много тежък период, на който аз съм свидетел, пряко участвайки в управлението. Нашите собственици успяха да оздравят финансово отбора от една страна. След това го стабилизираха организационно и финансово и последната година мисля, че отбора наистина и, както феновите желаят, започна да надгражда в спортно-техническо отношение, така че да се връща към доброто, да го наричам, старо време. Само че предвид на епидемиологичната обстановка, в такава пандемия на COVID е много трудно да се прави бизнес. А за този отбор, заедно с
целият клуб са необходими един много, много силен финансов ресурс, за да може той да се издържа. Бизнесът е тежък в тази ситуация, а от гледна точка на финансовото обезпечаване, естествено са необходими средства, от където някъде трябва да дойдат. Затова процесът, свързан с финансирането, е съответно присъщна едни такива продажби, трансфери, от които клубът може да получи едни допълнителни средства, с които да може да могат всички футболисти, треньори, ръководители, съответно служители в клуба да получават на време възнагражденията. Сега аз искам да кажа, че в рамките на тия 5 години и половина в ЦСКА заплатите не са закъснявали с един ден. Нещо, между впрочем, което не беше факт в предните 10-15 години в клуба. Винаги е имало такива финансови трудности. И връщайки се на въпроса ви, считам, че продажбата на един или на друг играч е право на, съответно, на ръководството на собствениците. Освен това, след продажбата на Лисол, още преди не, беше помислено за такива заместници. Бяха привлечени двама талантливи нападатели, които, по мое мнение, ще го заместят с не по-малък успех. Но преди това беше Янтов, въпреки че по-скоро беше приветствано това, че той ще се развива в един голям отбор. В крайна сметка си е загуба за ЦСКА и може би наистина ли се опреля чашата. И тогава попитаха феновете ние с кой отбор и с какви играчи ще се борим за титла. Аз разбирам желанието на феновите. Това е имало желание отбора да надгражда всяка една година. От спортно-техническо отношение бих желал даже да се върне от времето на 80-те години, когато практически постигна едни от най-сериозните си или може би най-добри международни успехи. Само че тогава за ЦСКА стоеше една много сериозна организация в лицето на българската армия. Ситуацията е доста променена от тогава. И за да се стигне до там, безспорно е, че трябва да има едни много сериозни организации, които да застанат зад клуба. И на мен ми се иска ЦСКА да притежава футболисти от световна величина. В момента ЦСКА да бъде не само в групите на Шампионска лига, ми вече да ги е преминало, но реалностите са съвсем различни. Но все пак за първи път от доста време насам пробиха в евротурнирите този отбор на ЦСКА, който пък никак не беше малко. Аз се попитах колко е годишният бюджет на клуба, като говорим за финансовата стабилност все пак. Това е вътрешно клубен въпрос, който аз не бих искал пред нашите зрители да го коментирам. Бюджетът е такъв, който, разбира се, е достатъчен за издръжката на ЦСКА. Дали тук стои въпроса за изпълняването на някакъв финансов фейрплей, за привличането и продажбата на футболисти? За това ви попитах. За това ли трябваше да се продадат и Елисол, и Антов? Що се отнася до Антов, аз мисля, че това е едно действие, което трябваше да стане, от гледна точка на това, че Антов като един много талантлив младеж излязъл от школата на ЦСКА, утвърдил се в първия отбор и получил оферта от един именит италиански отбор в едно от най-реномираните първенства. Това беше задължително да му се предостави този шанс, за да може той да се развива, и по този начин ЦСКА показва, че по никакъв начин и форма няма да спира най-талантливите си състезатели, които се налагат в клуба. Това е пример за детско-юношеската школа, това е пример за на цялата страна. Назад в годините това ЦСКА го прави със сигурност като българския отбор. Ние не може да имаме силен национален отбор, когато нямаме и наши елитни състезатели, които да се доказват в западноевропейските първенства. Другият акционер, Христо Стоичков, какво мисли той за тази ситуация? Лично не съм говорил с него. Вие знаете, че той също е собственик, но неговият дял е миноритарен. Безспорно, че неговото мнение е много важно, тъй като той с името си участва в управлението на ЦСКА като собственик. Добре, а вие и като част от управлението, а и като легенда на ЦСКА ви питам, какъв е планът за отбора в момента? Има ли план? След разговора с Гриша Ганчев вчера, аз съм длъжен да спомена, да кажа пред вашите зрители, че имам неговото уверение, че финансово клубът е обезпечен за не толкова кратък период от време, т.е. всички състезатели, треньори, служители в клуба трябва да бъдат спокойни, че до края на сезона клубът е финансово обезпечен. Бързо ще мине това време обаче.
Моля? Много бързо ще мине това време. Убеден съм, но в същото време собствениците ще предоставят в клуба акциите, които са на някаква символична цена. Вчера нашия адвокат обясни пред спортната общественост. Каква символична цена? Моля? Каква символична цена? За какво говорим? Мисля, че за около 76 000 лева, което наистина е символично с оглед на разходите, на задълженията, на изобщо на бюджета, който... Има ли интерес вече към тези акции? На този етап не, тъй като има процедура по предоставянето на акциите, чисто юридическа, която трябва да премини. Предполагам, че в близко бъдеще това нещо ще се осъществи. Феновете част от решението ли са? Смятате ли, че е възможно да се стигне до онзи момент, в който феновете всъщност да притежават акциите и да управляват ЦСКА? Би било много хубаво, така както е в някои западноевропейски отбори, наистина феновите да станат част от собствеността на клуба, но едва ли това е възможно в България. Убеден съм на този етап в мнението си, защото знаете, че преди няколко години по време на президентството на Александър Антонов, той се направи опит да продаде част от акциите. Мисля, че бяха продадени акции за около 1 милион и половина лева, което практически не е някаква сериозна сума, която може да помогне за издържането на отбора. Господин Марков, вашето мнение, как така се случва в България, че грандовете и ЦСКА и Левски много лесно се придобиват и лесно се изоставя след това от собствениците си? Доста унизително дори бих казал. Помним, Левски едни акции се разнасяха из цяла София. Сега се случва нещо с ЦСКА за пореден път. Защо? Въпросът, вероятно, е труден за отговаряне. Аз мисля, че ЦСКА, както и Левски, като грандове в българското първенство и като емблеми на българския футбол, са една много сериозна хапка. Не мисля, че толкова лесно се купуват отборите, защото всеки, който се ангажира с подобна цел, трябва да си дава сметка какви финансови възможности, с какви финансови възможности разполага и какво го очаква в някакъв по-кратък или дълъг период от време. Виждате, че в Левски бяха собственици Майкъл Чорни, след това адвокат Батков и така нататък, хора, които разполагат с финансов потенциал. В същото време, това е валидно и за ЦСКА. Собственици бяха Илия Павлов, Васил Бошков и така нататък, да не изброявам всички хора. Така че аз бих казал, че по-скоро бих отговорил на втората част от въпроса. Всеки един от собствениците, вероятно, се дава сметка, че това е една яма, как да кажа, в която се наливат постоянно средства, без да има никаква възвръщаемост. Трудно може футбола в България да бъде бизнес. Наистина много Защо? Трудно. Защото продажбите или трансферите, които стават, в никакъв случай не могат да превишат преходите с оглед на нивото на нашия футбол. Да, но на световно ниво футбола и бизнес и пари, а тук някак си се прокарва и политика. Така ли? Ами мисля, че навсякъде се прокарва и политика, но понеже споменахте в Западна Европа и бизнес и пари, предполагам, че следите в момента какви са дълговите и на Реал Мадрид и на Барселона, които се доближават или надхвърлят 1 милиард евро, което също подказва, че няма как България да бъде някакво изключение от целият този процес. И въпросът ми беше по-скоро за това. Има съмнение винаги, че едни политици разпределят кой клуб, кой бизнесмен да го вземе, кой да го издържи и някак си не остава всичко в чистата сделка и в чистия футбол. Наистина има такъв елемент. Аз не мога да си позволя да говоря в детайли, защото аз не съм участвал в него, но в публичното пространство това наистина, за това наистина се говори. Има и клубове в България, които са подпомагани от държавни такива фирми. Така че няма как да няма политика. Направи ми впечатление вчера на пресконференцията. Казахте, че всичко това е провокирано от хора, които не обичат ЦСКА. Кого визирахте? Кои хора? Ами, визирам хора, за които вие намекнахте току-що. След промените в обществено, икономически, политически живот преди 30 години, от тогава до сега ЦСКА винаги е с някакви проблеми, свързани то най-вече финансово, с изключение на последните
на 4-5 години, когато нашите настоящи все още собственици, поемайки клуба, гарантираха финансовото и отношение като доста стабилно. Какво говори за българския футбол факта, че един и същи отбор вече колко години, 9 подред е шампион? Само той. И няма реална конкуренция, много сериозна. Ами това говори, че този отбор наистина, освен с потенциала, който разполага спортно-технически, има и подкрепа на други фактори, защото няма много страни в света, където такъв феномен да се повтаря. Така че аз мисля, че този отбор е подкрепен също така от държавата, макар и доста деликатно, някой път доста така направо. И затова феновете питат, защо сега, когато не е чак толкова голяма разликата, 6 точки лесно могат да бъдат стопени, този отбор ЦСКА се изоставя в битка за шампионската титла, реално. Ами аз вече обясних, че защото, вижте, когато се водят битки на всички фронтове, било то в бизнес, било то в по други въпроси, и когато и своите застанат срещу самия клуб или част от своите, тогава мисля, че наистина битката става обречена. Някой владее гитките на ЦСКА или гитка на ЦСКА и провокира всичко това, така смятате? Вероятно, аз допускам, че има влияние към някой от хората от гитките, чрез които всъщност се прокарват такива настроения, да се създава брожение в самите фенове към хората, които обичат ЦСКА, това да води до разединение, съответно до дестабилизиране на клуба. А до обединение възможно ли сега с другото ЦСКА? Има ли такъв план? Да, първи път чувам такова нещо. Тоест, за сега поне не се ново припознаване. Извинете за въпроса, но и това се чува сега. Ама кого трябва да препознаваме? Ние се утвърдихме през последните години като клуб, който се развива достатъчно явно, достатъчно добре. Успяхме, както вече казах, да се върнем и в спортно-техническо отношение на едно по-високо ниво, което в някаква степен да удовлетворя нашите фенове. За всички трезво мислещи хора, аз мисля, че това е очевидно. Кой ще е следващия шампион на България? С това да завършим. Дай Боже да е ЦСКА. Нека така да завършим с този оптимизъм. Защо не? Добре, благодаря ви много за този разговор. Стискаме палци за ЦСКА и за Левски. За българското първенство е важно тези отбори да съществуват. И не само да съществуват, а да са силни, за да има и добро първенство. Силен национален отбор и да тръгнем отново на друг път на победа. Защо не? Очаквам ви с друг разговор, надявам се, съвсем скоро. За повече успехи да си говорим. Доста оптимистично прозвучаха вашите думи, свързани с националния отбор. За да имаме силен национален отбор, аз считам, че трябва да развиваме много усилено нашите млади футболисти, така че да има много такива като Валентин Антов, които да отият в чужбина и не само да отият, да успеят да се утвърдят в силни западноевропейски първенства и като съответно такива да придобият опит, който след това да бъде пренесен към националния отбор. И тук отваряме темата и за управлението на българския футбол и БФС, но ви каня отново за този разговор. Нека да бъдете отделен от този, който водихме в момента. Благодаря. Сега отиваме към Пловдив. Там нова наредба ще регулира отдаването на парко места под наем, но Таня Матева сега с още подробности. Добро утро! Добро утро. Както в повечето големи градове, така и в Пловдив, проблемът с паркирането е много сериозен. Ние се намираме в район Южен, който не прави изключение. Сега при нас е кметът на района, Костадин Язов. Добро утро, Костадин Язов. Кажете ни, колко са паркоместата тук в района? Добро утро. Паркоместата в целия район, които се отдават порядъка на около 500. Намираме тук в момента на един от новите паркинги, изградени през миналата година. В края, в началото на тази беше довършен. Той е за около 60 места. Преди него направихме един от другата страна на булевард Стамбулийски, който е за 107. Общо взето, поетапно се опитваме малко по малко да увеличаваме, така че да отговаряме на нуждите, доколкото можем, на жителите на района. Стигат ли тези паркоместа? О, не стигат паркоместата, те никога няма да стигат. Въпросът е, че трябва да има
съжалявам, трябва да има някакъв регламент, по който трябва да отговарят всички, за да могат да имат поне частично някакво удовлетворение. Опитваме се, каквото е възможно да направим. Съгласно новата наредба, когато желаещите за едно парко място са повече от един, ще се стига до търг, а не както до сега. Те няма да се разпределят чрез жребий. Обяснете каква ще бъде точно процедурата? Смисъла на всяка наредба, закон или на всякакъв един нормативен акт е да въведе до известна степен някакъв ред. Казвам до известна степен, защото нито един нормативен акт може да бъде съвършен. Преди да стигнем до търга, има няколко стъпки, които трябва да бъдат изпълнени, за да стигнем до фактическия търг, или поне това, което сме гледали по филмите, така както си го обясняваме, като чуем думата търг. Значи, първо, след като почне да бъде изграждан един такъв паркинг, жителите около самия него почват да подават искания в администрацията, за да придобият място. Следващата процедура е в момента, в който бъде изграден, бъде обозначен, бъде обслужен с скоби, с ограничители, които гарантират спирането на определени автомобили. Тогава събира набор документи в общи линии, които гласат акт за собственост, че си собственик на жилището, автомобила, че е личен, само за един автомобил на съответния обект, съответния блок, като преди това, след като бъде привършен паркинга, със заповед на кмета се определят адреса и номерата на адреса, които имат право да го ползват. Чак тогава пристъпваме към търг. Ако случайно се окаже така, че има повече от едно лице, което желае да ползва съответното място. Общо взето стремим се така да е и заповедта, и бройките паркоместа да отговарят на желаещите. Въпрос е, че това не е изпълнимо във всеки един момент от време, което означава, че рано или късно ще стигнем до въпросния търг. Въпросният търг е като всеки един търг, както си го представяме. Ако случайно има двама или повече желаещи за определено паркоместо, прави се организация, канат се хората и почва явно надаване, което звучи по-скоро като наддаване, но с някаква стъпка от порядъка на 1-2 лева и парко място от 20 лева на месец може да стигне до 30, до 40, до 50. Това по-скоро би се определяло от бройката участници наддаващи повече, отколкото от самата стойност на мястото. Аз да разбираме, че няма таван при наддаване. Ами не, то таван няма, но аз поне практиката за година и половина до сега показва, че нямаме. Нали, до сега тя наредбата е написана така, че първата една година ние, след като се умеем да запазим някакъв баланс между автомобилите и паркоместата за съответния адрес, имаме право да го отдадем за една година. Общо взето ги каним хората, те да си ги избират кой кое желае, нали? Кое желае, след което имаме право да сключим договор за една година разрешение, след което можем да го подновим за нови две и чак като изтекат общо тези три години, тогава вече би трябвало да пристъпим към формата на търга. Добре, а до сега имало ли случаи, в които наистина желаещите за едно парко място са били повече? Ами, Има, но аз пак казвам, че това се определя с заповед на кмета, самите адреси, които могат да ползват. Мога да ви дам пример за този паркинг. Имам желаещи от срещната част на кооперация, която по смисъла на закон за устройство на територията при подаване на документи за одобрение, те би трябвало при изграждане на самостоятелните обекти вътре в нея да предвидят и места за паркиране за съответните обекти. Както знаем, практиката е да си купуваме жилища без паркоместа преди време. Сега в момента тенденцията сочи обратното. Има хора, които имат жилища, но нямат паркоместа. Те най-вероятно няма да бъдат включени към адресите за паркинга, на който се намираме, въпреки че са в непосредствена близост до него. Евентуално, ако останат места и няма желаещи за тях, тогава може би ще допълним с някои от тях. Добре, благодаря ви. Предстои новата наредба да бъде гласувана на следващата сесия на Общинския съвет в Пловдив.
Благодаря ти, Таня. Завършваме с една добра идея. Призвахме ви по-рано в нашия ефир. Не изхвърлете книга, дарете я, помогнете с нея. Сега ще ви дадам идея как. На пряката ни линия е Нина Александрова. Добро утро, госпожо Александрова. Купи книга «Спаси животно». Как? Как може, като се купи книга, да се спаси животно? Обяснете ни за тази ваша инициатива. Ами, идеята дойде от там, че прочетох поредната статия за изхвърлени кученца в гората. И реших, че трябва по някакъв начин да се помогне на тези животни. А има хора, които изхвърлят книги или имат книги, които не четат. И така дойде идеята, че трябва да съберем тези книги, които не се четат, и да направим някакъв онлайн базар, в който тези книги да се закупуват и със средствата да се помогне на животните, които имат нужда от храна. А до момента колко хора са се включили? Изобщо как може да бъдат сигурни онези, които си даряват книгите и купуват и изобщо дават някакви средства, че стигат до животните? Направили две страници. Едната е «Дари книга, спаси животно». В нея всички могат да пишат, когато искат да дарят книги. А другата ни страница е «Купи книга и спаси животно». В първата страница публикуваме всички имена на дарителите на книгите, а в другата страница «Купи книга, спаси животно» там публикуваме всички, които са закупили книга и на каква стойност са закупили книгата. Само за кои градове важи това? Само за Варна ли е? Защото ние оттам видяхме тази инициатива. Ами за сега е само във Варна, защото нямаме възможност от другите градове да събираме. Но можем по-нататък, като се развием, да започнем и от съседни градове. Това вече зависи от хората, кой колко иска да дарява. А има ли вече интерес у хората? Да, голям интерес има. Значи в страницата, в която публикувах обявата, вече около 600 човека са харесали тази инициатива. Има вече 3 дарители с около общо 80-100 книги, които са публикувани вече на страницата и могат да се видят и който има желание да закупи. Нека още веднъж да кажем, а вие каква част от организацията на това поемате и как да се свържат хората с вас, ако искат да дарят книга? Ако искат да дарят книга, могат да пишат на нашата страница «Дари книга, спаси животно». Там е публикуван и моят телефон, могат да се свържат лично с мен. И вече ще се уточним, на място отиваме, на адрес и вземаме книгите. Съвсем безплатно. Надявам се, че след това ще публикувате и ще видим резултата от това, което са направили хората, за да видят и те самите как са помогнали на животните. Да, след всяко дарение се публикуват броя на книгите и името на дарителя. Добре, благодаря ви много. Пожелавам успехи на тази инициатива. Още повече, че за съжаление не са малко бездомните животни, които имат нужда от нашата помощ и подкрепа. В случая, разбрахте, ако не изхвърлите своята книга, я дарите и тя бъде продадена на търг, ще помогнете за храната на бездомни животни. За сега във Варна, надяваме се скоро и в други градове. След малко следвате новините в 9 с Юлия Найва. Веднага след това знаете 100% будни с Стефан и Мария. Какво ще видим в днешното предаване? Ще разберем сега от Мария, която си гледа която телефона. Която Мария си вайбва с Стефан, защото Стефан в момента пътува за вакцинация. Чакаме да видим какво ще се случи с него. Иначе към момента е спокоен, чувства се добре. Ще видим в последствие наистина как ще му се отрази тази вакцина. Иначе ние за начало на предаването ще си говорим за новите думи в български език. Именно вайбвам, аутдор, поствам и така нататък. С какви нови думи се обогатява нашият български език през последните години? Ще си направим една мини-дискусия в студиото. И включваме на живо също така новооткритата ултрамодерна лаборатория по молекулярна генетика с академик Атанас Атанасов. Още нов цирк отвори врати в София. Ще има тук демонстрация на живо в студиото с много атрактивни номера. Актьорът Васил Бинев ще ми бъде на гости. И сценаристките на филма «Малката маркиза за невероятната съдба» на писателката Фани Попова-Мутафова. Ще разкажем за историята на един от най-великите баскетболисти на всички времена,
въздушният Майкъл Джордан, разбира се. И, абе, да не ти разказвам всичко в това предаване. До 11 часа много, много любопитни теми при нас. Благодаря ти, Мария. Лайквам това предаване. Останете пред малкия екран, уважаеми зрители. До утре, точно в 6.